че и тази вечер ни събра на молитвено събрание. Благодарим и Ти, че ни подари и днешния хубав празничен ден. Ние се радваме за всичко, което е станало преди толкова години на Твоето кръщене. Молим Те, станали по това време на реката Йордан, като че ли сме там, прости ни, Господи, че нашия народ голяма част свързва тия събития с суеверия, с неща, които не са свързани с Божието Слово, с църквата. Помогни ни да помниме и паметта на свети Йоан Кръстител, този най-голям пророк, роден от жена. Молим Те, Господи, да бъдеш с нас, когато четем Божието Слово, когато разсъждаваме върху Него, когато се молим да бъдеш близко до нас, да разпръснеш всяко враже влияние и опит за отклонение от пътя на истината, за отклонение от светлината. Ние желаеме да живееме в светлината на Божието Слово. Помогни ни, защото често се отклоняваме, виждаме тъмните неща, грешните неща в братята, сестрите и не забелязваме положителните, добрите неща, които всеки един християнин носи със себе си, щом носи името Христово и щом носи Духа на Христос в сърцето си. Помогни ни да се променяме и да пускаме любовта да царува в църквите, Божия мир да царува в нас, в домовете ни, в сърцата ни, в църквите ни, сред народа ни. Благослови страната ни, благослови и опази България от катастрофални земетресения. Много хора са объркани и смутени, защото според прогнозите и според учените е невъзможно точно под Мусала да има земетресение, но всичко е възможно. Твоята ръка да опази България от катастрофални земетресения, от наводнения, от бури. Да, Господи. Слава да бъде името Ти от междуусобици. Да, Господи. Ето надвисва война, може би ще има война в Иран, но Твоето Слово се изпълнява. Всички, които са наежени против Йерусалим, ще бъдат наказани. Да, Господи. И затова ние Те молиме да опазиш Йерусалим в мир, Израил в мир, България в мир, София в мир, домовете ни в мир и душите ни да бъдат в мир. Благослови това събрание. Молим Те, Души Свят, и Ти да ни ръководиш. Слава да бъде името Ти. Амин. Душа
да вземем един човек, който и да е. Хайде, брат Христо, да го вземе, например. Вземем. Съгласен ли? Вземете ли? Нема ли брат Христо нищо добро? Нема ли нищо добро? Сестра Ваня, нема ли нищо добро? Обаче ние виждаме само негативните работи. Има хора, които не могат да, ги, не могат да се стърпат и ни други. Абе, във всеки човек има нещо добро. Дойде една сестра в Комишанската църква на времето, с едно момиченце на 10 години, може би, в нашето събрание и започва да се оплаква. И казва, пастира на 50-ната църква, един поделен, царство на небесно, а ми вика, ме запозна с един много интелигентен, нали, такъв хубав мъж, аз бех девица, хубава жена, и се ожених, и той ни венча. И, нали, забърминах аз, родих това момиченце. И един ден той ме пара за косата, събори ме на земята, сложи един лист на пола, даде ми даже спомня, че каза, ми извикал свекървата, дай химикалка. И сега пише, на първо место в твоя живот е, е мъжа ми. На второ место е семейство. На трето место е любов, родината. На четвърто место е Бог. И тя написала. На първо место в твоя живот е Бог. И той е бой. Тя са листа и пише, давай друг лист. Тя пак пише. На първо место в моя живот е Бог. Пак бой. И така, нали, откъснал е от църквата, забрани да ходи на църква, но след това детето пораснало и тя, ясно, детето е пошал да ходи на църква и аз се питам, какво се е друг. Той човек, като е толкова лош, нема ли нещо добро? Нема ли нещичко добро? Оказва се, че този човек е милиционер на времето. Няма начин пастира да не знае, че той е милиционер. И той се жени за една девица, хубава жена от църква. И след това знаете какво става. И така, не е много е добър вика, грижи се за семейството, напълни хладилника, а пуска и прахосмокачката, някой път мие чиниите, някой път и готви. Обаче ти не вярваш. И какво да правим сега, вика? Да се развеждам. Викам, аз имам едно предупреждение от Бога. За моите племени сега и казах, ако мисля е толкова лош, ако не мога да го поласа, в София има поне 500 000 мъже, си намериш ме. И тогава, като поклоничих вечерта и се помолих, и чух и ясен глас над главата ми. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля. Не може християните да даваме съвети хората да се развеждат. Не сме на техното дереже, нали? Те си решават. Но ние, християните, не може да даваме такива съвети. Викам, съжалявам се. И след това видах, може би доста години и момичето е пораснало, мова, разделих и не, живее ме, вика, той се промени малко, търпи ни, и аз го търпа и така, и какво да правим. И мисълта ми е на това откровение, на този Даниел. Дявола влиза в мислите ни. И пастирите говорят, не е възможно демон да докосне кръстен със Святия Дух. Да. Как не е демон? Като се молим и те ръжат и кръщат и виждаме се обладали. И се обладали. И затова, за да не стане това, ето тая чудесна песен, да ни намерих труда, да отидем да благовестваме. Вместо да се препираме, вместо да доказвам колко сме грешни, вместо да се препираме. Сега, искам да ви кажа, че тази сънувах сън за Димчо. Нали, милия ми брат Димчо, как да му кажа, като той не иска да идва на Булина Ливада, защото е настроен към някакви хора.
и се моля за него. И аз го съм, и той те ми казва. Брат Петре, трябва да простим прегрешенията от сърце на всички човеци. Защото ако не им простим, и Бог няма да прости нашите прегрешения. Съдувам го, че той го каза и му го казах по телефона, а това аз ти го казвам, то точно ти. Точно ти трябва да... Неговия ангел се застъпва за... Да го проповядваш и не само да го проповядваш, ама и да го изпълниш. Ама това е истина, ако ние не простим от сърце прегрешенията, това са думите на Исус, нема да ни прости. Ама ние сме педицатни, ние сме проознали, ама какви ще да сте? Ако не сте простили на човеците от сърце прегрешенията. Защото ние знаем 10 прегрешения на един, кой си, ама за себе си знаем 100. Нали? Всеки и за това, това откровение, нали, това е по-дълго. Че сега е последно време, че църквата става от още по-слаба, защото се разправят хората само и си гледат посурите едни на други. Има отстъпления, има отстъпления от словото, пропадат се ереси и други неща, и това нещо заразява църквата, почват препирни, не се препирите с... Ето ние говорим, че това, което нали, за братята на Исус и всичките му сестри, това е ереси, ние не можем да го приемем. Но не се препирайте, те да мислят, дай им възможност да мислят. И други подобни неща, които ги срещаме, че се изобичава писанието. Изобичават се и те си от всеки си отговарят. И вие знаете, ето това, той не може да взима, Господново не може да взима. Кой разрешава? Откъде се разрешава? Който говори език, не може да взима, а който не говори, пак не може. Пак не говори. Е какво е това? Догми на църквите, това в уставите на отделните евангелски църкви. И така, нека да внимаваме с тия мухи, да не ни... Откъде може да дадат тия мухи? От изток и отзад. От телевизора. От проповедатори. Ако чуеме нещо, което ни настроива срещу другите, не го слуша и такава проповеда. Чухте това специално пророчество, което ви пратиха тук от Ботевград. Да ме настроиват срещу католиците. Католиците са 1 милиард и 200 милиона християни. И когато аз се настроя, почва да говоря тук против католиците, а ви 1 милиард ангели са срещу мен, къде съм тръгнал? Еди православните, те и православните, такива, такива. Чакаме, къде си тръгнал? Ето сега. Един, няма ли да се намери измежду тях свестен? Няма ли? Точно това говорим. Сега тия католици, няма ли десетина праведници там? Защото ние не знаем, аз съм си спомням, има една унгарската, как беше името, една светица, тя е почитат унгарците много. Тя е унгарска принцеса, която е повярвала. Унгарският крал е бил езичник. И той почва да я мъче. И я бие, и тормози, да се откаже от Христос и накрая убива. И тая жена е католичка. И тя загина и си държи за, нали, за вярата. Света Вероника, мена, ние не ги знаем и говорим така, те католици. Тя се, нали, била е влюбена в един военачалник някакъв там и когато той се връща от фронта, се оказва, че тя е християнка. И той започва да я убеждава, да се откаже от Исус, тя не се отказва и тогава решава
да я изкара на площада, да я изкара на публично поругание, да я завлечат гола, да я бият с яйца, да я плюят, да я хвърлят гал по нея. И когато я изкарват на площада, през нощта Господ прави цялата, да израсне коса, цялата да се завие с коса. И тая светица, и католиците я почитат и я почитат. Света Бернадета, да кажем и тя. И сега ще ми каже някой друг, ето ти стана католик. Нема ли в католиците неща, от които можем да се получим? Има. Има. Нема ли православната църква свети, много свети, от които може да се получи? Но те православните, еди какво си, еди щото. Същото е, да речем и за децата на църква, и за другите църкви. Да търсиме това, което е хубавото, което е... има един там сестра ми каза, за нейна, някакъв свещеник от техния там квартал. Света Преображение. Той е казал на дъщерите си или на децата си, ходете по евангелските църкви и слушайте проповед. Но внимавайте, пресявайте нещата. Слушайте проповед. Той католически свещеник ги праща в евангелските църкви да слушат проповед. Обаче, другия като каже, сектанти, не, те са еретици и той един са въпада. Е, не е верно. Не е, защото аз от опит знам, ето скоро сънувах брат Цецо в Светло син. Брат Пантелей го познава, той се молеше на Ванчо Киро, като почне да се моли църквата, пламва. Такова помазание имаше, когато той се моли. Ето аз съм обсън, той си премина, че е в светло сини дрехи. Това означава светло синия свят, че е бил верен християн. Че е устоял и е бил верен. И други, други във всека да го манеца има хора, които Господ ги е. Така, брат Христо ще ни каже една песен. Тя след сега ще я почне, защото 832. Всичките смехенча, колко е хубаво братя, всичките смехенча, колко чудно е, всичките смехенча. Всички да сме в едно.
да се правим еднакви, а па не може. Е, не може. То не е необходимо. Не е необходимо. Трябва да бъдем разнообразни. А бебе ли още? Още една. Докато нека кажа, тая 830 е много хубава песен на брат Тенчо Тодоров, ама никой не я знае. 830? И 300. Ама може да изпее, защото не я знаме. Пак некои нека преводи друга. Тя е точно за изцелението и освобождението. Еми ти като не знаеш... Не я знам, брат. Мога да пусна като запис, ама не сега. Да я прочетеме. Знай Господ е лекар над лекарите, той ще те изцели, вярвай в него ти. Той ще те изцели, вярвай в него ти. Тук той вършеше изцеления, слепи, болни, неми и прокажени. Мъртви възкресяваше отново за живот, болни обдаряваше, обновяваше. Врагове различни умиляваше. Умиляваш. Удари, обръщане, вяра, вдъхваше. Грешници прощаваше, подновяваше. Вече не грешете, правда вършете. Прощават ти се чадо всички грехове. Изгонвам аз от тебе лукави духове. Чисти си до тука, повече не греши, разнасяй без та блага на дъж, на шир, без пир. Везде съще Господ, мъдър и могъщ, всичко Той прозира своите закриля. Алфа и Омега, начало и край, Господ Бог е вечен, свет и всемогъщ. Везде съще Господ, мъдър и могъщ, всичко Той прозира и своите закрива. Амин. И то пресеро, но имам право да бъда Той. Той кръст Исусе е моя радост, защото вина Исусе е моя радост, защото вина и аз съм твой. Аз съм самичен и непочетен, но имам право да бъда твой. Ой, кръст Исусе, Твой кръст Исусе е моя радость.
Словото Божие. Вярвай в Словото Божие, както Исус каза, той попечата сърца си, той що само обеща. Ако изчезнат веките, слънцето свидетелстваме и ви възвестяваме вечния живот, който беше от Отца и зави нам. Който сме видели и чули, ви свидетелстваме, за да имате и вие общение с нас.
а нашето общение с Отца и Неговия Син Исуса Христа. И това ви пишем, за да бъде радостта ви пълна. И благовестието, което чухте от Него, и ви възвестяваме е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжим и не постъпваме по истината. Ако не ходим в светлината, както и Той е в светлина, та имаме общение един с други и кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очиства от всеки грех. Ако кажем, че нямаме грех, себе си имаме. Истината не е в нас. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец и Словото му не е в нас. Амин. Това, което сме видяли, което сме попипали, това е общението, което са имали апостолите с Господ Исус Христос, което и ние трябва да имаме. Всеки християнин трябва да има лична среща с Господ Исус Христос, да усеща, да знае, да си спомня какво Господ е направил в неговия живот, какви добрини е направил. Ние говорихме преди малко, че обикновено ние забелязваме кой какво лошоти прави и не забелязваме добрите неща, които правят добрите християни. То и така е писано, че добрите дела трябва да се правят без лявата ръка да знае какво прави дясната. Но тук апостол Йоан ни подсеща да вярваме на това, което са казали и са писали апостолите, защото ако ние не вярваме на това, което са писали и свидетелстват апостолите за Господ Исус Христос, ние нямаме Бога. Ние не може да имаме Бога, ако не вярваме на апостолите. Но много от светиите също свидетелстват, че трябва да имаме лично общение с Бога. Личното общение с Бога става в молитвата. Ние говориме на Бога, но трябва да има и разсъждение върху това, което четем и това, което за това, което се молим. И да оставаме възможност на Господ да ни говори, не само чрез Словото. Защото ние, които стоят на молитва и повтарят молитвите като грамофон, те не дават възможност на Господ да им говори. Те си говорят, говорят и, нали, казвал съм ви този пример, приличат на газена лампа, която пуши. Езика, нали, е пуснат повече фитила, отколкото трябва. Ако мълчиме и не благовестваме, светлината ни е малко. Как ще ходим светлина? Като изповядаме вярата си. Най-малкото, което можем да кажем е честито Рождество Христово на хората. Ама ти вярваш ли? Да, аз съм вярващ. Аз съм християнин. Следващия атеист, като отиде при Дурки, му каже и той честито Рождество Христово. Ама и ти ли си вярваш? И аз съм. Той ще се замисли, ще каже, бе, чакай бе, тук само аз и съм толкова мъдър, че да не вярвам и да, че няма Господ. Но ние не го правим, мълчиме. Защо? Защото ни е срам. Защото ни е срам. И тогава светлината ни е много маничка. Ние не изповядаме вярата, а трябва да я изповядаме. Независимо от обстоятелства. Независимо от обстоятелства. Ние се оправдаваме и казваме, ама по време на комунизма гонеха християните, никой не е преследвал човек, който е казал, аз съм само християнин. Преследвали са свещеници, избити са много свещеници,
пастири и така нататък, които са служили, които глоби употребявали и така нататък. И така ние трябва да ходим в светлината. Но кога ходим в светлината? Когато изпълняваме двете заповеди, които Господ ги каза за Новия Завет и които обхващат 10-те Божии старозаветни заповеди. Да обичаме Господа, нашия Бог, повече от всичко и от всички. И ние трябва да си сложим ръката на сърцето и да кажем, че не сме изпълнили тази заповед. Нека да бъдем искрени. Наистина обичаме и Бога повече от всичко и от всички. И от всички. Повече ли обичаме Бога от възлюблената си, от жена си, от мъжа си, от детето си, от внучето си, от внучето си? Или? Ама не, ние по принцип го обичаме повече. Обаче на Бога отдаваме време 10 минути на ден, а на внучето 10 часа. Нали? Занимаваме се внучено 10 часа, а на Бога казваме, няма време за молитва. Господи, съжалявам, тръгвам на работа, бъди с мене и слава на Бога и тръгваш. Или, както казваше брат Цецо на времето, тия, които претендират за десятъка, трябва да дават 10% от времето си на Бога. На 24 часа, 2 часа и 40 минути трябва да стоиш на или да се молиш, или да четеш Словото, или да разсъждаш. Тогава ще бъдем в светлината. Но тук искам да върна внимание особено на евангелските християни, които много обичат, нали, не само да говорят, но аз съм виждал в домовете кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грех. Кога ни очиства? Когато ходи в светлината. Отгоре те трябва да си сложат предния стих. Когато ходим в светлината, кръвта на Сина му Исуса ни очиства от всеки грях. Но когато ходим в тъмнината, не ни очиства, запомнете го. Когато мразим брата, когато мразим комшиите, когато мразим който и да е човек, за когото Исус е умрял, или който е по образ и подобие Божие, тогава няма да ни очисти. И ще се чудим защо сме болни и ще се чудим защо Бог не ни изцерява. Няма да ни изцери. Няма да ни цели, защото втората глава ние ще разгледаме какво става с оня, който мрази брат си. Той е в мрак, той е в тъмнина. И Господ няма да го чуе такъв човек. Мрази брат си и затова Исус казва, ако си спомниш, когато принасяш дара си, кога ние принасяме дара си, когато се молим, когато застанем на молитва и се спомним, че некои има нещо против нас, прощавайте му, ама от сърце, Господи, аз му прощавам. И след като станеш от нас, да, ама той, Господи, ми каза това и това и той ми открадна или нещо друго направи. Прощавайте му, който и да е той. Нали, аз съм ми казал, че не можех да проста на един човек, защото мисли, че аз съм прав. От дете бех младеж такъв и ми удари един песник, без да съм докоснал сина му. Ти си бил моя син, така ли? Удари ми и тук ми разби зъби. И не можех да му проста. И вече остарях и не мога. Господи, той ме удари без да съм виновен. Как да му проста? И отивам да му искам прошка. Отидах при него да се помириме. Бай Димитре, абе помниш ли еди кога си, кво си, така, нали, твоя син, не съм го докоснал, ти ми разби зъбите. Ето ти си вече на 80 години, утре мога да станеш пред Божия съд, дай да се помириме. И той събра до мълчанието и казва, ей, е тоя беше бил вучови, ама аз като му ударих един песник и му разбих зъби. Абе, не съм бил вуйчоти, бе. Ела, докарай вуйчото тук да дойда. Бе, кога съм ти бил тебе? Абе, глупо си, бе. Сега детски години ще се разправим ние за тия времена. И така отидах си, бех да се помири. И наскоро след този разговор и двамата починах. И бащата и сина. Бог ме е пратил там, за да се помири. И аз казвам, Господи, аз им прощавам сега, ама сърцето ми не ми прощава. И тогава, както си лежех, така и си разсъждавах, ми мина тая мисъл явно от Святия Дух. Ти други деца бил ли си? Бил ли си с други деца?
Ами бил съм се. С кой? И с Нено, и с Георги, и с други там. Били ги, да. А техните бащи биха ли? Да не са. Е на Нено, на Иван баща му, те напи заради тях. И им простих. И ето. Ние си въобразяваме, че сме прави. Ние сме прави. Но ние сме дали повод. Запомнете, не може Господ да допусне да ме бият, а пък апостол Петър казва, ако пък ви бият заради Христово име, без да се вино, въздайте слава на Бога. Въздайте слава на Бога за такава участ. Блаженство. Въздайте слава на Бога. И аз сега седа оная вечер и си мисля и седнах и си казвам, чакай да видим какъв са ме наричали мене, защото, нали, вие знаете, че идват велики евангелизатори, велики проповедници, големи светейшества от целия свят, нали, негово светейшество, папата идва тук и така нататък, и казват светейшества, велики евангелизатори. А Господ какво казва? Когато изцелите болни, когато възкресите мъртви, и извършите велики дела, и преместите планини. Какво трябва да кажем? Ние сме велики евангелизатори. Не сме негодни, Божи. Ние сме негодни слуги на Господа. А аз казвам за себе си, един негоден и непослушен слуга на Господа. Защото много пъти съм бил непослушен и затова тогава съм си ял шамарите, когато съм бил непослушен. Когато ми каже, отивай там, аз отивам. Еми естествено, че е така. Така ще бъде. Кога ще ходиме в светлината? Ами когато ходиме в любовта. Когато обичаме братята. Когато ги обичаме. Не се поддавайте на тия провокации. Сега извинявам се, че ви занимаваме и с политика. Кажете ми сега, вие чули ли сте Волен Сидеров да е казал една добра дума за някой човек. Чули ли сте Корнелия Нинова да е казала нещо добро за некого от политиците и за управници и така нататък? А нищо ли добро не са направили нашите управници? Нищо, нали? Нищо добро не е. Ето това е и ние християните. Набелязваме какви грешки правиме, а какво той човек добро е направил, а за себе си помисли какво е добро. Дали е християнин или не е християнин. Един ден си лъжа и си мисля, сега ще мисля кой какво добро ми е направил. Много добринини са ми правили хората. От дете са ми правили добро. Когато завърших техникума и ме разпределят в Метковец и питам там в МТС-то, имате ли нужда от един новобранец, завършил техникума, вика, о, моля ти, тук е пълно с механизатори, нямаме нужда. Добре, обаче по това време не се намираше работа. Това е 52-а година, никъде не мога да намираш работа. И един мой, от нашата улица, един мой ин, такъв познат там, ме заведе в един завод, представи ме там на директора, вика, това момче е добро момче, аз гарантирам за него, приемете го на работа, ще видите, че бъдете доволни от него. Назначиха ме на работа, почнах да работя, не го знам, нисъм го видел никога. Обаче никога не съм му благодарил, ни на Бога съм благодарил за този човек, защото ме заведе там на работа. Други хора са ми помагали. Да размислиме през живота си колко хора са ни помагали и ние не сме им благодарили. И не сме благодарили на Бога, че Господ ги е правил да ни избави. Аз съм ви казал много, няколко пъти за тия пръсти, защото бех във военната болница, бех легнал е така да ви режат пръстите. И един майор стоеше там до прозорица, той, който доцента ще да ви реже пръстите, дойде, разбута го и вика, вие имате ли акъл, бе? Това младо момче да му отрежете палец и показал, бе, това означава 70% нетрудоспособен. Вие ще го всъкатите, бе, кои доктори сте?
Ядоса се разбута ги и ми казва: момче, тук костичките са загнили, но ти си младо момче, те ще зараснат. Бог е направил така, че да се възстановява и да сами да си зарастват костите, когато се чупат и така нататък. Ще ги очистим, ако продължат да гният, ще отрежем до първата става. А после и така, няма да режем пръстите. Иванов, той се е преминал, защото аз съм, но аз ще кажа: Господи, доктор Иванов, благослови го, ако не е бил християнин, той ми спаси ръката, Господи. И да мислиме какво добро са ни направили хората, а не да мислим и какво зло са ни направили. Като мислиме какво злото са ни направили, злото става двойно и тройно. И свети Йоан Кръстител казва, че печатът на Антихриста се нарича злопаметство. Печатът на Антихриста се нарича злопаметство. Да помниме злото, което човеците са ни направили. Да го помниме цял живот. И като го помниме, тоя дух на Антихриста почва мен да си отмъщаваме по един или друг начин. И така, нека помниме това. Това само да запомним от тая глава. Ако не ходим в светлината, кръвта на Господ Исус Христос не ни очиства. Ако мразим някой брат или сестра, кръвта на Сина му не ни очиства, макар да викаме: очисти ни Господ. Не ни очиства. И затова много е важно, ако искаме, ако сме болни, за да получим изцеление, да кажем: прощавам. Да кажем на това, който ни е обидил, наскърбил: прощавам. Аз бях шокиран от един случай. Отиваме и се молиме за една жена болна от рак. И аз се питам: има ли човек, когото да мразиш? И тя казва: мразя брат ми и сестра ми, а нейният брат ме заведе при нея да се моли. Е, моя брат го мразя, мрази и сестра ми. Викам: защо ги мрази? Защото при дълбата, викаме, изиграха. Те вземаха хубавите места, те вземаха хубавите апартаменти, на мене ми дадоха буклуци. И брат ти казва: сестро, утре на мой разнос отивам и ти прехвърлям моя дял на тебе. Прехвърлям ти апартамента на тебе. Само те моля да ми простиш. И знаете ли какво говори тая умираща жена? И четирите ми деца да измрат, няма да ти проста. Ако би го беше казал някой, няма да го повярва. Абе, жено, ти умираш, бе, ти си болна от рак, бе. Абе, прости на брат ти, Господа те цари. Няма да му проста. А тя залага и децата си. Моля? И децата си. А и залага четирите си деца. И тази жена умря. Няма, Господ не се церемони. Ако от сърце не простите, няма да ви прости. Ако от сърце, не само прощавам ти, прощавам. Прощавай, но не знаете, в Божия църква имаше такъв обичай на времето. Брата и сестри, когато съм съгрешил, прощавай ти, Господ да ви прости. Прощаваме ти, Господ, но това е формално. А като имаш хора, с които си се сдавил там и си ги наругал, и си ги обидил, и си ги наранил, и си мълчиш, има един случай, прочетах за един германски там пастир ли бил, къв е бил, се е скарал с един брат и се е разболял след това от рак. И ходи болен на църква и се молят църквата, и се молят цяла Германия, обаче няма и церени. И той отива на църква там и говори, и точно това говори на някаква църква пастира и казва: ако не си простил на брат ти, не се надявай Бог да те изцери. Може да викаш, може да викаш кръвта на Исус, може да викаш дали раните на Исус, не си ли простил на брат ти, няма да те изцери. И той тогава се опомня, отива, намира този брат, който не му е простил,
искам опрошка и той каза, и аз те търсех, търсех те да се простиме, ме братко. Абе, боли ме сърцето, боли ме, чуда се, защо така станавахме толкова добри приятели. И сега, и в момента, когато този човек, това е живо свидетелство, се помиряват, рака изчезва. И той отива на контролен преглед. И доктора казва, гледа там снимки, гледа резултатите. И викам, чакаме, ти не си еди кой си, нали името? Ти да нямаш близнак, брат. Това не е верно. Нали? Аз не мога да вярвам на очите си. Ето документите, ето сега какво става. И той му каза, докторе, с тебе се познаваме от 6 години. Не ме ли познаваш? Ма да нямаш брат близнак, бе, това не може да бъде. Същото, което стана с сестра Лили. Докторите 5 пъти я слават на скенер да гледат. Викат, ма как е възможно? Възможно е. Затова забравете оскърбленията, забравете ги. Ако искате да бъдем, ако искаме да бъдем истинни. Ако кажем, че нямаме грях, себе си мамиме и истината не е в нас. Знаете, там една сестра дойде, болна от рак. Викам, съгрешила ли си нещо по-сериозно, някой... О, аз нямам никакъв грях. Е, викам, тук вече сгреши. Тук сгреши. Отидах на ушенцето и я питам. Колко аборта имаш? Еми, 7. Убила си 7 деца. И викаш, че нямаш грях. И викаш, че нямаш грях. Ама това грях да е ми, грях е. Бог е и царил от рак, тя замина за провинцията, некъде в... Продаде си апартамента тук и замина там в Пазарджишките села. Кажем ли, че нямаме грях? Мамиме себе си и истината не е в нас. Ако искаме да бъдем ицарени, ние сме свидетели на ицарения. Тая година може би на 10 ицарения от рак. Ако човека е искрен, Господ го ицарява. Ако лъже, умира. Ако си признае греха, оживява. Ако излъже, умира. И какво трябва да направим, за да ни бъдат простени греховете. Което може да кажете на пастирите, че не го изпълняват евангелските християни. Не си изповядат греховете. А вижте тук какво. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни и праведен, да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правиме го лъжет и словото му не е в нас. Човек, който каже, че не е съгрешил, той, Божието слово не е в него. Как да изповядаме греховете си? Изповядайте се един другиму греховете и молете се един за други, за да се изцелите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Имах един такъв случай. Сънувам сън. Иди в 250-та църква и кажи. Години наред се молите и постите да дам дарба и царение на вашия пастир, но такава дарба няма да му дам. Искате да бъдете и царени. Изповядайте един други му греховете и молете се един за друг и ще ви и царява. И аз давам и го казвам. И брата казва, брат Петре, ние няма да си изповядаме греховете, защото ние не сме православни. Католиците и православните си изповядат греховете един на друг. Ние си изповядаме греховете на Господ. А това, че ние църквата се моли за дарба на изцеление и пости, това не е грях. Викам, аз казвам, свободен съм. Тогава Господ ми каза, за тия думи го свалям от амбол. И през нощта сънувам, че влиза един воин
в църквата и казва да следва от Аму. А аз имам знание, че това е цар Давид. А цар Давид, фактически потомъка на цар Давид, кой е? Исус. Да. Фактически Исус е това, който казва да слезе от дамона. И аз го казвам след това на църква. И отивам си на село, качвам се във влака и гледам брат Борис. Нали, покойния брат Борис Игнатов. О, брат Борис, заедно ще пътуваме там, си говорим за Божиите съдби, за така, за вяра. Ти не бе, ти си казал, че баженака ще слезе от Амон. Това никога няма да стане. Ако аз съм казал, може да стане, но може и да не стане. Но ако Господ е казал, ще стане, брат Борис, няма да стане, упорстваше брат Борис. И така, дойде събранието, гласуваха и го свалиха от Амон. Жена му стана срещу хората, не ви е срам, той нощно време, по цели нощи подготвя проповеди да ви храни с духовна храна, а вие да гласувате против него. Аз се гледам и се чуда и викам, не знае милата, че Господ решава тия неща. Защо ви казвам това? Защото когато някои пастири се го слагат на Амона, тези, които го слагат, казват, Бог поставя царе и Бог сваля царе. Бог поставя пастири и Бог сваля пастири. Но когато някой го свалят, не казват, че Бог го сваля. Те казват, МВР го свали, комитета го свали, тия неблагодарни християни го свалиха, а Бог го сваля. Бог го сваля. И ако Господ каже утре, няма да проповядаш, кой може да ме качи на вона некъде да проповядам? Не може. Сваляте Господ и толкова. И защо сваля Господ? Той е и оне. Защото изобачава писанието. Разберете го. Не може. Целият протестантски свет се инати. Инати се и не иска да се изповядват греховете. Православните и католиците се изповядват греховете. Но нема православни апостол Яков не е бил православен, нито е бил католик. Нито е бил баптист, методист, конгрешанин, той е апостол Яков. И каза, изповядвайте си един други му греховете и молете се един за други и ще оздравеете, и ще бъдете изцерени. И ние сме свидетели на тия хора, които изповядаха греховете си и Бог ги изцери и ги върна от рак. Изцерени от рак. Най-малко 10 души са изцерени от рак миналата година. Но те изповядаха греховете си. Изневерих на жена си, изневерих на мъжа ми. Изневерих и веднага Господ го изцерява. Крие греха. Ето, казвам. Отивам една жена болна от рак и казвам, ако изпадаш греха си, Бог ще изцери. Ние сме свидетели на изцерени болни от рак, но трябва да изпадаш. Не, аз съм болна, защото кумшинката ми прави магии. Викам, магиите няма да те докоснат. Запомнете го това. На празни клетви Бог не изпълнява. Магията е клетва. Нема да изпълни Господ. Разберете го това и не се паникьосвайте от тия магнии, че ви правят яйца, ви слагат, буклуци ви фърлят. Може да има, може да имате някакви проблеми, някакво демонично нападение, но той нема власт над вас. Разберете го. И ние ще се молим за тая мила душичка и аз се моля за нея и Господ ми казва, изневерила е на жена си, затова е болна от рак и ако не изповяда греха си, ще умре. И аз си го казвам. Вика, не е вярно. Тогава Святия Дух ми казва, мъжа с който изневерила се казва Милчо. И тя казва, да, Милчо ми е инструктор по автомото там. Милчо е инструктор по автомото. Изневерили на мъжа си с Милчо, не сам. И аз тогава още немах и такъв опит. Добре, айде аз се помоля и си тръгвам. И когато застанах над нея да се моля, един ретник в корема, сейма е футболист ми, издигаше ми изпука апандесит. Защо се молиш, като тя не си признава грех? И аз спрех молитвата. Викам, чао,
отивам на рейса, тръгвам, прибрах се тук. Двамата и синове пристигнаха. Двамата и синове пристигнаха дома и казват: ние сме бизнесмени. Ако Бог изцели майка ни, ще дадеме много пари за Божието дело. Момчето, момчета, Бог не е търговец. Бог не се занимава с търговия. Всичкото злато и всичкото сребро е Него. Вашите пари за Него са вестници и хартии. Ама ние за църквата, за Божието дело, ако Бог ви цели, ако повярвате Бога, на основание на вашата вяра, Бог може да смири майка ви и тя да... Ама не, ние не вярваме, ама ако Бог е цари, ама викам, не мога да се пазарите, бе. Изобщо не ме занимава. Да дойдеш да се моли, няма да дойда за майка. Майка ти да дойде да ми изпрати едно писмо, в което да се изповяда. Обаче тя беше от Божия църква. И тогава и тя ми каза: нашите пастери са не научени да не се изпадат да ме на едни, на други, само на Господ. Аз ти казвам само на Господ. И тази жена умря. Тая жена умря. Ето, аз ви казвам, пред Бога ви говоря. И си замина. Затова ще се засрамиш, верно, какво като се засрамиш? А когато прави греха, тогава не се срамуваш. Ще се засрамиш, ще си изповадаш греха и Господ ще те изцели. Ние ги виждаме. Но тук искам да ви кажа, понеже стана дума за изцеленията, нали, ония, които не беха, в събота дойде, който беше болен от рак на лимфите. Вие го видяхте, той дойде тук, е тук, банка плачеше на вратата. Нали? Димчо го е снимал, е, гушата му е толкова голема. Е, такава му беше гуша. Нали? Рак на лимф. Молихме се за него, молихме се до нас, молихме се на болен на Ливада и той дойде в събота и човек е застана пред амбона. Изцелен съм, на работа съм от един месец, слава на Бога. Е, това е, принасяш жертва, но се запъна там за книгите, но се съгласи и чухте ли какво каза? Не можех да хода и не можех да говоря. Когато беше болен, той вече не можеше да говори. Заради едни поклоци, едни книги. Yeah. Ама не може тия книги да стоят, разберете ме. И свърлете тия поклоци, които оскърбяват нашия Господ. Дан Браун, за какво ти е да знае, за че ти ще я лъжи? Дан Браун. И жена му, най-големият враг на човека е жена му и майка му и баща му. И те са тия, които сега тая Ваня, която Бог е изцели там на боли на Ливада, в тая молитва, аз съм сигурен, че Бог е изцели, защото тя отиде във Варна на преглед, нали, имаше рак на черния дроб, рак на панкреаса, рак на дебелото. И всичко е чисто. Имало само някакви петънца там по панкреаса. Да, от Добрич, която. Да. И сега, там са я подгонили. Защо ви казвам за роднините? Защото всичките роднини са, и сестра, и която я доведе, са я подгонили да отиде във Варна и да прави химиотерапия. Тя е ходила и казват кое е състоянието. Обаче тя чува глас. Тя чува вътрешен глас. Ако отидеш на химиотерапия, ще умреш. И въпреки това сестра и дето я доведе тук, и другите и роднини. Абе отивай бе, ще умреш бе, и отивай на химиотерапия. Докторите знаят бе, те разбират бе. Само баща и каза: абе оставете я на мира бе. Оставете я на мира, къде сте тръгнали да пращат? И един от професорите и дава една машинка, ние говорихме там в събота, някаква машинка, за такава жива вода, сигурно, или знам това, и като пиеш тази вода, рака ще изчезне. Рака ще изчезне. И аз си казвам, аз не знам каква е тази машинка, нали? Но какво става вчера? Вчера ми се обадат един брат, в събота са докарали от Плевен
един болен от рак също на това, на лимфите. И вместо да го докарат на боли на Ливада, не вчера, оня ден, събота, те са го закарали в Кюстендил, така искали роднините на болния. И там в Кюстендил имало един, който лекува рак с ток. Докарал си една машина от бившия Съветски съюз и тая машина стояла 30-40 години в мазето и той се разболял от рак и почнал с тая машинка с някакъв слаб ток на двете ръце по пуска ток от тая машинка, каква машинка не знам. Сигурно включва такова един... Физиотерапия. Да. И пуска малко ток в ръцете, вика, калцира се тока и оздравява. И му поставал малко ток на ръцете и казал, това струва 50 лева. Той каза, чакаме много за една минута. Ми аз трябва да си плащам тока, вика. Да тока ти от двама души ще вземеш да си платиш тока за... И той, дето го е карал, ми казва, ми какво да правя, брат Петър? Съучастник си. Затова ви казвам, ако карате някой болен от рак на врачка, на гледачка, на такъв лечител, на такива лечители, ставате съучастник. Ставате съучастник. Не вие да ги карате, не вие, не участвайте, не ги карате да ходят на химиотерапия. Нито им казвате, не ходи на химио. Не е това наша работа. Болният трябва да вземе решение. Те, неговите роднини, трябва да вземат решение. И ние виждаме грешките на тия мили, защото те искат. Иди, ето сега едно лекарство са открили в Австрия, един българин. Там първо са открили едно лекарство. Всичко това са лъжи и тия хора страдат болните. И тия си пълнат гушите, но не си дават сметка къде ще се събудят. От парите на нещастните хора. От парите на нещастните. И така спираме до тук, значи това да запомним. Ако не сме в светлината, и още нещо, във Бога няма никаква тъмнина. Бог е съвършена светлина, защото слушах едно предаване, по националното радио за децата и в това национално радио говореше някаква жена и казва: ученици, деца, светлината и тъмнината се преливат. Светлината идва от тъмнината и тъмнината идва от светлината. По същия начин лъжата и истината се преливат. Да, бе. Светлината идва от лъжата и лъжата идва от светлината. Така е, да. Според лукавия е точно така. Точно така. Тя проповедва... Обаче вижте какво пише тук. Никоя тъмнина не е дошла от светлината. В Бога няма никаква тъмнина. Никаква. А цялата тъмнина, говорим за духовната тъмнина, идва от лукавия. От лукавия. И такива учители, такива учени не ги приемайте, защото в него няма никаква тъмнина. А кога е тъмнината? Кога сме ние в тъмнината? Когато не вярваме и когато мразиме брата или сестрата. Тогава сме в тъмнината. Който мрази брат си, е в тъмнина. Тъмнина ходи и не знае къде отива. Не знае къде от. Затова нас може да ни мразим, но ние не бива да мразим. И за да бъдем в светлината, трябва да прощаваме. Как? От сърце. От сърце. Ако имате въпроси към прочетеното, имате думата. Това е малка главичка. Да. Аз имам въпрос, мисля, че знам отговора, но все пак да поговорим. Мисля, че беше 8 стих.
Ако може да го прочетеш. Ако кажем, че нямаме грех. Господи, ако кажем, че нямаме грех, себе си мами. Ако кажем, че нямаме грех, себе си мами, ми истината не е в нас. А следващия? Ако изповядаме грех. На полната. Един от там 7-8 съм сигурен. Да. Остава се с впечатлението, че постоянно сме в грех. В смисъл, че един вид няма изчистване. Дали сме очистени от греховете? Ако кажем, че не сме съгрешили, 9 ако или 10. Да, ако кажем, че не сме съгрешили, да. Някак си седи като не може да се изчисти. Винаги си си... В минало време. Знам отговора. В минало време. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец, правиме Бога лъжец. Човек, който казва, не съм, понеже Бог е казал, всички са грешиха, няма праведен ни един. И ако кажем, че ние сме изключение, значи правиме Бога лъжец. Бог е казал, че никой няма праведен ни един, а ние сме праведни. Нали? Ние сме праведни. А той казва, че има само трима праведни, които със собствената си правда могат да се спасат от бедствията, които ще дойдат. Йов, Даниил и Ной. Но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите. Да не се заблуждаваме, защото има учители в евангелските църкви, които казват, че има наследствено спасение. Ако бащата е християнин и сина раждал християнин и внука му бил християнин. А така ли? А синовете на Или? Има благословението, защото нали, Господ обещава. То си има благословението, той обещава до хилядно поколение. Ама кои? Които го обичат. И които му вярват. А които не му вярват? Които не му вярват, заминават. Нема баща, нема син. Даже има проклятие от синове върху бащи, както е при Или. Да. А тук, понеже казва за винаги, нема за винаги. Тук пише какво ще стане. Които са грешници. Ако ходиме в светлината, както Той е в светлината, имаме общение един с други и тогава кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грех. Ние сме очистени тогава. Но като сме очистени, може пак да се грешим. И тогава, когато пак се грешим, ние сме паднали. Обаче писанието казва, нали, какво става. Ако паднеме и да станеме, нали, който е паднал да стане. Така че тогава, когато ходим в светлината, когато обичаме братята, когато обичаме Бога и си признаваме, че когато поставяме думата да обичаме Бога, трябва да поставяме Бога над всичко и над всички. Над всички. Нема той, она, нали, не може, какъв ще да е. Президент, генерал, какъв ще да е, над Бог над него, над жена си, над мъжа си, над децата си, над децата си. Абсолютно. Тогава си в светлината. Щом поставиш жена си по-високо от Бога, край, отиваш в тъмнината. Щом поставиш детето си по-високо от Бога, в тъмнината. Не изпълнява Словото Божие. И тогава, нали, когато обичаме Бога с такава любов, защото ако ние, Исус казва, който предпочита или който обича баща или майка повече от мен, не е достоен за мен. Не е достоен за мен. И тогава такива хора ще бъдат поставени на изпит и при този изпит те, ако предпочитат баща си, майка си или жена си, или мъжа, ще бъдат отстранени от Бога. А ако кажат, нали, предпочитам, приемам, поставям Господ над тебе, над детето ми, над внука ми, тогава и внука, и детето, и жената, и всички ще бъдат благословени и спасени. Но трябва да го вярваме и да го знаем. Огънем ли се, ако поставите, ето ние сме свидетели, аз познавам такива хора, които, нали, поставиха партията над Бога и край. Господ ги отхвърли. Поставиха партията над Бога. И си замина. Нали, не казвам само БСП или БКП,
Поставяш седи се над Бога и свършваш. Това да е факт. Така че ние сме грешни, но тръгнаме ли в тая светлина, обичаме ли братята, вече имаме общение. Самата любов е общение. Един с друг. И тогава няма нужда да декларираме кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки град. Тя ни очиства автоматически. Щом сме в общение. Щом сме в общение. Щом участваме в Господната трапеза. Щом се причистяваме. Нали? Ние ставаме едно. И тая кръв ни очиства. И тогава ходиме в светлината. Мразиме ли братята, сестрите и станеме както той Калин Янакиев казва, мразещи християни, отстранени сме от Бога. И затова нали, той казва, моля ви се, не ме правете мразещи християни. И не искам да слушам омраза против други християни. Не ме правете мразещи християни. Но това трябва да се каже на всички свещеници, на всички пастири, на всички владици, не ме правете мразещи християни. И като гледам сега тия и Белем, а и там на митрополит Николай. От време на време се проповядва омраза. От време на време се проповядва омраза. И искат да ме направят мене мразещ християни. Нема да стане. Нема, обичам и едните, обичам и другите. Обичам и мексиканци, обичам и китайци и японци, защото ако те са християни, са мои братя. Исус е омразил всеки един от тях. Дали е нация, дали е деноминация, е, някои нации, някои деноминации приемат едно нещо, приемат половината Евангелие, другите приемат от първа, да речем, една глава от Евангелието или две глави от Евангелието, какво значи това? Не са стигнали до там. Те са първо отделени, другите са стигнали до 7-8 клас. Други са станали професори. Нали? Е, може ли професор да каже на първоклас, ти си първокласник, сега не знаеш да пишеш, аз съм академик или професор, а ти не си ли бил първокласник? Ти не си ли бил същия? Не си ли се съмнявал същия? Добре, друг някой да пита нещо, брат Христо. То е същото, същото. Аз бях за други стихове, ще го прочита пак. Ако кажем, че нямаме грях в себе си, мамим, истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, то е верен и праведен, за да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Когато се, как се страхували, тревожи се, че непрекъснато грешим. Ама така е, защото апостол Павел каза, ние, братя, в много неща грешим. А който не греши с езика си, той е съвършен. Който може да управлява езика си, да обуздава езика си, съвършен. И аз предигнен и сега се сещам, имах една молитва. Понеже много така, като приказвам и усещам, че греша, Господи, помогни да управлявам езика си. Така че вечно време, като се справям, пише други. Непрестанно се молете. Една от причините да само се молим да кажа така. Господи, молите да ми простиш какво съм съгрешил с мисли, думи и глава през изтеклия ден. И вярно, че той ме слуша и ми прощава, като гледа сърцето ми, че искрено се мога. И тук има една буква, защото му винявам да че съм букварист. Може да го четем, ако изповядаме, ето тук ми литератор има, ако изповядаме, това е, не съм с граматика, не съм добре, това е, значи, изповядаме и край. А ако изповядваме, значи непрекъснато, като си изповядам, казвам брата, аз непрекъснато си изповядам греха, Господ непрекъснато ще ми го прости, стига, нали, и ще ми даде сили, като се мога да не го повтарям. Това исках да кажа, брат Петър, ако нещо не бъркам. Да, не, нищо не бъркаш. Може да разбереме, че да изповядаме един път греховете. Ама тук пише изповядваме, значи често. Продължително време. Нали? Да изповядваме греховете, не само един. Несвършено време. Несвършено да си изповядваме греховете. Аз имах квартиранти такива. Те от там са да ме кръстили католикти от Държавна сигурност. Имах квартиранти мексиканци. Те бяха католици. Мариам и Андрес. Густаво и Флор де Мария.
тия хора, две семейства, вечерно време, като свършват деня, застават един срещу друг и първо жените казват: Андресо, каквото те оскърбих, каквото те нарених през днешния ден, каквото съгреших пред теб и пред човеците, моля те да ми простиш и Господ да ми прости. И Андрес казва: Мириам, от сърце ти прощавам и вярвам, че и Господ ти прощава. Но и ти ми прости, каквото аз съм те оскърбил и наранил, и Господ да ми прости. Прощавам ти и Господ да ти прости. И тогава взимат Библията и почват да четат една глава от Библията и да разсъждават върху Библията или четат от псалми. И тогава, след молитвата, тия хора отиват и легат да спат. И мен ме учат православни, като такива протестанти, че католиците не били в истината. Че са еретици. Че са еретици. Е, тия еретици ли всека вечер си изповядат и ако некой се грешил нещо, го изповядат. На жена си или на мъжът. Днеска се скараха, еди кака, казах, еди какво си, това направих. Това направих, съжалявам. Моля ти се, нали, аз съм ги слушал, нали, пред мене го правят. Андресово, аз те унижих пред тия твои колеги. Присмях ти се, моля те да ми простиш. Аз те унижих. Какво означава това? Тия хора са с бунна съвест. Бунна съвест. И поне съм, Господ го допусна това. Да дойдат, да ми дойдат на квартира, за да ги видя и да имам представа. И сега, когато ми идва това откровение от Ботевград, че католиците са в ада, и аз да се съгласа, нали, с тия пророци, нали, от Ботевград, че Андрес, Мириам са в ада, като знам какви християни. И те нямаха деца. И като дойдоха тук, ние се молихме, и имаше едно откровение, че тя от тук ще си тръгне с момче. Те бяха дошли тук на специализация. 4 години. И бяха 2-3 години при мен и след това отидоха една година в Пловдив. Мъжа е такъв агрикултурата, по земеделие. Специалист по... Агроном може. Агроном по ябълките, защото в Мексико няма ябълки. Има, ама ябълките, нали, не ги садат, повече портокали, банани и така нататък. И той... И тя, като отидаха там, се върнаха с едно момченце на другата година. И го кръстиха също Андрес, на името на бащата. Той сега сигурно е на 30 години от това време. Ама как ще ми кажете, вие на мене да мразят тия католици, когато ги виждам, че са много по-точни християни от мене. Аз правя ли го това всеки вечер? Правиме ли го? Ние всеки вечер един от друг да си искаме прошка. Мъжо, аз те унижих пред хората. Жено, аз те изложих пред моите колеги. Брат, или тате, нали, извинявай, че ти изложих, нали, че ти отговорих, или майко, прости ми, че ти отговорих или че ти направих забележка или те получавам. Не е редно децата да получават майките. А обаче масово явление по евангелските църкви децата учат родителите, баща си, майки си, какво да правят, как да правят и е война. Аз знам от такива семейства. Майката и дъщерята не могат да се понасят, защото дъщерята постоянно учи майка си. Защото знае повече от Божието Слово и чете, и проповеди, и проповядва, и война. В дома им е война. А какво трябва да правят? Прощавай, моля ти се, всеки ден, всеки вечер. Стига с това прощавай. Нали, чувам някой. Ти с нами от това прощавай. Било по схемата. А? Било по схемата. Да, е, по схема, ама за да кажеш прощавай, трябва да се смириш. А то пак е толкова лесно. Съжалявам, прощавай. Съжалявам, трябва да свикнем. И така, по същия начин знам такива семейства, православни семейства, които постъпват по същия начин. Даже едно семейство, което мъжът е професор. Мъжът е професор, но
вечерно време иска прошка от жена си, ако нещо я е оскърбил и наранил. И тя по същия начин, нали, бил съм в тех, молили сме се в тех, те са православни, не са ходили по евангелски църкви, православни са хората, но стоят и в техните домове има мир, има спокойствие. Има мир. Защо? Защото не се налагат един на друг. Не искат, аз знам. Аз знам. И има ред. Жената се покорява на мъжа. Може много да знае, но трябва да се покори на мъжа. Ето казвам ви един пример. Една сестра ми казва, стегнала се, облекна се, да идва на църква. И ме да и казва, къде? Къде се стегаш? Ами имаме църква тая вечер, отивам на църква. Нема да ходиш на църква. Тя ми се обажда по телефона. Брат Петър, какво да правя? Покори се на мъжа си. Ама аз искам да отида на църква, нали пише, който обича мъжа си повече от Бога, не е достоен за, не е достоен за Бог. А ти обичаш ли Бог? Обичам. Но Бог казва да се покораш на мъжа си. Тогава ще го обича, като му изпълняваш заповед. Добре. И по едно време идва в църква. Викам, какво стана, бе? Ами съблекох се, вика, почак да мия чините и той по едно време вика. Аре бе, ти нали ще да ходиш на църква, бе? Какво стана? Ми Бог му промени сърцето. Когато изпълняваш Божието Слово, Бог му променя сърцето. Запънеш ли се, ти ще ми кажеш, отивам на църква и войната е готова. И войната е готова. И кога ще бъдем светлината? Когато слушаме Словото Божие и го изпълнявам. И го изпълнявам. И аз чух насъне глас, който каза, християни са само тия, които слушат Словото Божие и го изпълняват. Ония, които не го слушат, може, не го изпълняват, може да се наричат християни. Но не са. Но не са. Освен това, които не ходят на църква, не са християни. Нищо, че се наричат християни. Защото църквата е тяло Христово. Ама ние си вярваме по-своему. Не може по-своему. Да има по-Божия му трябва. Добре, извинявайте, че се облекох пак. Ако има други въпроси, казвайте. Панчо, ти имаш да кажеш нещо. Нещо те човъркал. Не, чудесно казвам, че казваш, извиняваш се, че се извиняваш, но всичко беше толкова... Ама това е Божието Слово. Да не се заблуждаваме, защото аз ми казвам, бек, жал ми е, това беше много добър пастир. Цялата му стая беше написана със лозунг. Кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грях. Неговите рани ние сме изцелени. Не знам какво, само с... Той праща Словото си, той го изпълнява. И този човек умря. И хората питат, ето той разчиташе на Словото Божие. Ме разчитава, като не го изпълнява. Ако не си в светлината, кръвта на Сина му Исуса няма да изцели. Не те очиства. Ако ходиш по плът, ако ходиш по плът, раните на Исус не те изцелява. Трябва да ходиш по дух и тогава те изцелява. Има условия абсолютно за всеко обещание. И сега чувам, за изцелената няма никакви условия. И най-мъдрия греши. И аз искам да му кажа, грешиш. За всяко изцеление има условия. Абсолютно за всяко божествено изцеление има условия. Първото условие е да повярваш. Първото, не вярваш ли, не се получава. Кажи. За Божията любов няма условия. За Божията обаче, любов, да, обаче, но за изцеленията, да се разберем. Има голяма разлика. За изцеленията има условия. За всеко изцеление, за всеко обещание, 33 000 някой ги е броил, имало 33 000 обещания в Библията, абсолютно за всяко обещание има условия, за да го получиш. И това условие, ако не се изпълни, не го получаваш. Това е истината. Кажи се. Тогава, що не са изцелени хората? Що не са изцелени хора? Не се изцеляват.
Не, като е безусловно. Той има, той има. Или чакат, не, или чакат... Или изцелени, има и не изцелени. Не, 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 говориме, защо всички не са изцелени, като няма условие? А, или вича, чакат, има такива случаи, това е гадаринеца, нали, гадаринеца не, не изпълня никакво условие. Никакво условие гадаринеца не изпълня. Ама това са отделни случаи. Той гадаринеца и не можеше нищо да изпълни. И Бог значи, воля. Това няма свободна воля. Той е вързан. А е писано за Исус, че ще освободи пленниците. Той е пленник и Бог го освобождава. Това става с гадаринеца. Но с един нормален, съвестен човек, нали, християнин, който не иска да повярва, не иска да се покая, това аз ви казвам, много ми беше мъчно за това 21 годишно момиче, което бащата каза не вярвам, не искам да повярвам, майката не вярвам, не искам да повярвам, тя каза не вярвам, не искам и това момиче умря. Отиде си, един трябваше да повярва, или бащата, или майката, или... Добре, да се молиме, да, някой иска да пита. Ей, извинявай. Да, нещо исках да питам, какво точно значи да ходиш по път и да ходиш по дух. Ами това, вас ви нямаше, ние си говорихме тук, или го казах сега за тия мушици. А за мушици че... го чухме. А? Чухме го за мушици, но не всички. Ами тия мушици влизат в главите на хората и ги карат да ходят по път, да мислят по път, да мислят за материалните неща. Всичко, което правят в този живот, да насочат мислите им за тая земя и да не мислят за небесните места. А писанието казва, мислете за горното, а долното Бог ще ви го придаде. Да. Ако ходиме по дух, ако четеме това Слово Божие и го изпълняваме, да, няма нужда да се грижиме ни за хляб, ни за вода, ни за нищо. Всичко се Господ го доставя. Ако работиме, нали, имаме някакъв бизнес, също, ако вървим по истината и вървим по този път, бизнесът върви. Ако искаме да напредваме и цялата ни мисъл и целият ни живот е там в бизнеса, как да го направим, какво да стане, как да върви, и казваме, нямаме време за молитва, нямаме време за четене на Словото Божие, бизнесът ще закъса. Бизнесът няма да върви. Нали, гледах, нали, аз съм чел за Хенри Форд, живота му, Хенри Форд е бил християнин и уповавал само на Бог. Само на Бог. И когато му запалват заводите, заводите и му изгарят заводите, и той черта и пише нещо, там идват маса журналисти и го питат: господин Форд, какво мислите за заводите? Той казва: за какви заводи? Но как за какви, цяла Америка и цял свят говори, че са ви изгорени заводите, вие? За какви заводи става дума? Питам ви за какви заводи. За тия дето изгоряха. О, отдавна съм спал да мисля за тях. Сега мисля за новите заводи. Ма как така? Ма Господ даде, Господ взе, да бъде името Господ неблагословено. Амин. И гледах филм за него сега, миналия месец беше. Не знаех някой работа. Нали? Него... Благодарение на неговите заводи, Америка печели войната. Това казаха американци. В неговите заводи той спира производство на автомобили и започва производство на самолети. Производство на самолети, на танкове, и благодарение на тая армия от такива самолети и танкове, Америка печели войната. Един християнин, който денонощно е разчитал на Бога. Вярвал е Бога, но доколкото разбрах синовете му и ме казал да почнат отначало, като започват работа, да отидат там и да станат шлосери и после монтьори и така нататък, и да получават заплата на шлосери. Заплата на монтьор. А това нещо ще го направи един бизнесмен сега в България. Сина му да го прати да почне да работи от А и Б. Но аз съм свидетел на такива. Бех в този циментовия завод Бели извор, бех командирован там.
и трябваше да се завари една търва в един ъгъл там и имаше такива паспортчици, наши специалисти, които са заварчици, специалисти и не можаха да заварят тървата. И дойде един германец, който е там, нали, беше някакъв... отговаряше германеца, той взема електроите, качи се горе, почна да заварва, но фърли това електрода, слезна долу, намери си други електроди и излег като... И ние го питаме, ама... Вие специалист, заварчик? Не, вика, аз съм само един инженер. Но съм дипломиран инженер. Защото в Германия инженер значи техник. А за да станеш инженер, нали, специалист, трябва да отпред да има дипломиран. А дипломиран инженер, аз вика, започвам работа от подготвителния участък, режа ламарина, огълът на апкан. След това отивам на струга, от струга на фрезата, от фрезата на еди коя си машина. И на всичките тия машини аз съм работил. И като отидам в завода и работник вика, не става, аз застам на струга и го правя и му казвам, ето става. И след това съм минал на оксижен, на електрожен и на тия, и на всичко това съм минал. И тогава ставаш дипломиран инженер. Тогава Миро ми казва, почнах да уча английски, аз съм учил вика немски малко, там техникум ли е учил, кой е учил, и след това реших, немски език загива, то английския ще бъде такова. И Господ му казва, директно му казва, не учи английски, учи немски. И аз викам, не се покорих. И продължих да уча английски. И замина на работа в Германия. И вика, ако бех се покорил, щех да знам немски и сега щех да, нали, да си върша работата там. Но такива сме и аз съм непокорен. Нещо ми се казва, не прави това, не, не, ще го направя, Господи, аз ще отида, еди, какво ще направя. Не отивай там, и като отидеш и патиш. Добре, увлекохме се пак, нали? Но молете се за мене, защото имам тая нощ един сън, че съм ученик. И има едно училище, което е между... Впрочем, където е паметника на Съветската армия. От стадиона до тая спортната, каква беше? Палат. Там е училище. И вече завършваме някакво, части завършваме. И аз давам на един от учениците един плакат, един така толкова голем плакат, с една дръжка надолу. И на плаката са нарисувани такива цветя, най-различни цветя. И той взема и тръгна. И едната група от ученици тръгнаха наляво, другата тръгнаха нагоре по Гурко. Едните тръгнаха към стадион. Аз обаче тръгнах направо, некъде тръгнах нагоре, направо, и от стадиона до палатата там, улицата където е, една огромна сграда, но е разрушена. Разрушена е и са останали само една стена от север и една от юг, покрива го нема. Обаче тия две стени, които вече са разрушени, са бойдисани много светло с вар. Варосани са и двете. И аз се намирам там на улицата по средата. И изведнъж от стадиона излизат 6 или 7 трамвай. Трамвай. Там. Които върват срещу мене. И аз върват срещу, отивам към стадиона. И те върват срещу мен. И като доближи някой трамвай, вече ще ме смачка. Обаче аз скоча на страна, той мине покрай мене и си замине. Ама друг идва. Само че вървех на тая страна. Първо започнаха от тук да ме преследват. Втори, трети, четвърти, пети и на шести или седмия трамвай аз прескочих лините, той мина покрай мене и аз излезнах
пред стадиона там и един мъж тича, някакъв спортист, и вика: Петре, какво правиш бе, къде отиваш? Ами отивам си, викам вкъщи, отивам на Орлов мост и оттам ще си взема превод да се прибирам в Младост. Нещо има срещу мен да се дигне някаква война, затова молете се за мен. Тия трамваи беха с светеха, вътре беха осветени. И аз си мисля, че тия трамваи може да са отделните деноминации, отделни църкви, които не са доволни от това, което говоря, от това, което казах в събота. Аз пак го повтарям и пред вас. Една жена, отивам на църква, но вътре в църквата хората си говорят. Наредили се и си говорят. Така и нема богослужение. И аз погледнах и какво да правят, то тук е някакъв клуб, то не е църква. Излизам оттам и тръгвам по коридора. И като вървя по коридора, една жена седи така на пода. И както седеше на пода, скочи, ама с ликуваща: Брат Петре, брат Петре, какво бе? Ами царена съм бе, здрава съм бе. Ама с още една жена. Ама не я познавам. Физиономията не я познавам. И в това време отгоре слиза един мъж и застава във въздуха. На едно такова разстояние съм от краката и държи една касова бележка, е такава голема. И ме пита: Това какво е? Викам: Това е касова бележка. Какво пише на нея? Ами пише: Хората, които Бог ги е царил от рак, са дали пари за църквите. И той казва: Те не знаят ли, че изцелението е без пари и без заплата? Изцелените от рак да не дават никакви пари по църквите. Защото си въобразяват, че си плащат изцелението. И знаете ли какво стана? Сега ми се обади Гергин. Брат Петре, още нещо. И има хора по църквите, които дават пари за Божието дело, като си въобразяват, че Бог им е задължен след това да ги благослови за това, че са дали пари за Божието дело. И аз го казах в събота и сега ми се обажда Гергин, извинявам се, че го издадох, и казва: Брат Петре, аз съм един от тях. Аз давам десятца си и пари по 50-тине църкви с надежда, че благодарение на тия десятца си Бог ще ми изцели. Вие разбирате ли, че има такива хора? Те си мислят, че правят търговия с Бога. Давайте, казва, който щедро дава, щедро и ще жене. Нали? Обаче не давайте пари за това, че сте изцелени, защото това вие не благодарите на Бога. Това, което трябва да направим, е това, което направи, нали, в събота Краси. Умирах, не можех да ходя, не можех да говоря. Ето ме, жив и здрав съм, от един месец съм на работа. Това да принасяме жертва на хвала. Жертва на хвала. Ето, аз съм свидетел на тия хора, които Бог ги изцели от рак и не дойдоха да свидетелстват, не свидетелстваха никъде по църквите. След 10 години им се върна рака, след 2 години им се върна рака, Павлина я знае той, и си отидоха. Господ иска да станеш и да. Господ те връща от смърт, а той ще те опази. Какво те е страх да отидеш в църква и да кажа: Господ ме изцели? Без да обясняваш, той се моли, он се моли. Не е важно кой се моли, изцелителя е Бог. Славата е само Негова. Само Негова. Това е истина. Добре, има тук няколко бележки. Да. Това, което го каза преди малко, ми припомня едно откровение, което ми беше дадено миналата и по-мина година. Някои души с трудове, дарове и дела искат да замажат греха. Еми, това пък също е, нали? Господи, верно е, ние разгрешихме големи грехове, ама аз ще дам пари. Същата работа като с тия бизнесмени в праве.
ще дадеме пари, Бог да изцери майка, ама не може да давате пари, бе, не става. Симония. Това е симония. А, един доктор на Чирков в Света Екатерина, нали там Света Екатерина така. Да, да. А един хирург, сърдечен хирург, много добър сърдечен, се разболя от рак на белия дроб. И ми извикаха там в клиниката, аз отидах на Чирков клиниката и баща му ме среща на коридора. И вика, аз съм полковник. Аз, ако Бог изцери сина ми, аз ще повярвам в Бога, ако трябва да се напуска армия. Човече, не можеш да правиш пазарлък с Бога. Да. Ама не бе, ако го изцери, ще повярвам. Не става бе, човек. Трябва да повярваш, за да го изцери. Ти не може да поставиш условия. Ти, полковнико, какво си във врат? Ще поставиш на всемогъщия Бог условия. Уния момчета също поставят условия на всемогъщия Бог, че ако Бог ги изцери, те ще дадат пари за църква. Но тия пари за Бога не струват. Не може да поставим условия на Бог. За съжаление, някои сестри поставят. Защо това, защо онова? Но викам, сестра, ти коя си бе? Как може да поставиш ти условия на Бог? Ако Бог ме изцери, аз ще направя това. И нема да те изцери. Ей как? Ей ми е така. Защото трябва да се смириш и да кажеш, аз съм грешница, такава съм, извършила съм това и това. Моля ти се, Господи, изцери ми, тогава ще изцери. Ама аз ще кажа това, защото такива книги четат, изфърлете ги тия книги. Чета една книга, нека в американец, Господи, ако ти не ме изцери, словото ти е в опасност. Ето, аз го прочитам в тази книга. Ако ти не ме изцери, словото ти е. Ама кой ще поставаш ти на Бога условия, бе? Кой си ти? Какво представляваш, бе, човече? Къде си тръгнал? Условията ги поставя Бог. И Той е много милостив. Казваш си греха и живееш, бе. Казваш си греха, смиряваш се и живееш. Ето, малко, ние списка. Малко условия са, малко. Малко са, но трябва да го направиш. Ама срам ме. Еми, щом те е срам, умираш. Това е. Брате и сестри, да се молиме за пълно оздравяване на ръката на сестра Русица. Отутре започва раздвижване. Амин. Дай Боже, ръката й да се движи, да няма никакви проблеми с сестра Русица. Да се молиме за Ивана от Смядово, рак на дебелото черво. Говори ли нещо? Мирният договор. Приели? Вярва ли? Не вярва. Не вярва. Е, нема да стане. Не, все пак е остави. Много ви благодаря за молитвите, брати и сестри, но тя вярва в японските учения. Еми да се за това, че самураите имат чувство за чест и си правят сепуку. А тя знае ли самураите какви са по принцип? Казах и го какви са. А, нали знае? Каз... Не, не знаеш. Не го признавам. Казах и, че са хомосексуалисти. Те са хомосексуалисти. Да. И са обладани от такива демони. Да. И затова се и самоубиват. Кой това... е този дух, който ги кара да се самоубиват? Това Христовия дух ли? Да. Разбира се. Особеното, че когато дойде сина и се опитах да благовествам и тя... има ли го, няма ли го, целия в татуировки с някакви страшни черни, дясната му ръка цялата, тук някакви други на тая на лявата ръка, целия в татуировки. Живял в Ирландия, има дете, което гледа, за жена нищо не каза. Извънбрачно дете. Еми ти, извънбрачни говорихме в петък. България разделя първо место в Европейския съюз с Франция и Словакия. За Европа не са дадени, не е дадена информация, Русия я няма, тия, които аз не знам другите, Норвегия в Европейския съюз ли е? Швеция, да, но Норвегия не е. Не са. За тях няма информация, но в интернет чета там, че България разделя първо место с Франция и Словакия. 60% от децата са извънбрачни. В
Видинска област и Монтанска област са 75% от децата са извънбрачни. И там тия области Североизточната запустява. Защо? Ма защото Господ не се шегува. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И сега вие казвате, ами дайте, не сега, нали, казвам ви, сестра ми и брат Христо, да извинявам, че го споменавам, казвам истина. Оня мирен договор, в който нема примерите, нали, а само отричам се, нали, аз така приемам мирния договор. Без тия думи, които аз чух от небето, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Вижте какво става в Австралия. Да. Вижте какво става в Австралия. Една жена е дала на патриарх Максим едно откровение. Баба Павлина. И аз го четах, това откровение. Българите, ако не се покаят, ще гледат как от всякъде хоризонта им гори. Това става сега в Австралия. И хората гледат от всякъде хоризонта гори. Нали, не знам в нощи дали гледахте, цели къщи и пожарникарите влизат с джипове да спасяват някои къщи да ги извадят. В огъня влизат, за да ги извадят. Горът, ако българите не се покаят, и те унищожиха и я ликвидираха, и тя пише в откровението, мен ще ме убият за това откровение. Но това беше и отдава по време на комунизъм. За това откровение. Но моите синове, ако не повярват на това откровение, ще горят в ада. Така ми казва Господ за моите синове, понеже стана дума, нали, че е християнин, наражда християнин. И аз си четах това откровение. Ще гледате как хоризонта ви гори. Това съм запомнил. То века, то е по-голямо, на Максим го е дало, на патриарх Максим. И след това, баба Павлина, хоп, внезапно си отиде, почина, скоро посивно. И ще гори от към морето май. Кое? От към морето май. Ще започне от... Тя казва, ще започне от към морето. Но ще гледате българите как от всякъде хоризонта ви гори. Това в момента става в Австралия. Хората гледат как хоризонта гори. Какво трябва да направим? Това, което ми казва на мене Господ. Помирете се с брат си. Помири се с брат си, бе. Тука ли е? Поримира. Кажи на майка ти да се помири с брат. Майка ти пише бележки и ги остава на вон. Три поколения сме, не живееме в мир. Не може да живеете в мир. Ти не си се покорила с майка. Не си се помирила с брат. Той верно, че ти е по... Той е по-малък от тебе. Ама помирете се, бе, хора, бе. За една къща и за една стая се карат, и за една стая и не мога да се помират, и не мога да се гледат. Брат и сестра. Аз не мога да си представам, а моята сестра да се скараме за една стая и да кажем, не те признавам за сестра, щом искаш една стая повече. Разберете ме, братя, сестри, семейства, живейте в мир. Смирявайте се, съпруги, покорявайте се на мъжете си, няма да ви минат номерата. Разберете ме, знам, че много жени страдат, защото номерата им не минават пред мъжете им. Никакви номера не минават пред мъжете им, запомнете ме. Жените трябва да се покори на мъжа си. И тогава Бог я благославя, ако щете и двойно и тройно и стократно. Налага ли са, няма да става. Защото ми казват, нали, нови семейства, да не споменавам имена. Да. Женат се и жената още първата вечер, нали знаеш, аз съм мъжа в тая къща. Бе, как ще си ти мъжа, бе? Откъде накъде ти си мъжа, бе? Ако не, това е положението. Почват гарантиите. И ми казват, вярващи от бача Киро семейство. Вика, ние, вика, си говориме само, изхвърли буклука. И аз ставам и изхвърлям буклука. Купи ли хляб? Купих. И ядеме и сме като квартиранти. Ма как можеме? Вие сте християни. Ма молите ли се за мен? Не, не се моли. Ама ходите ли на църква?
ходиме, вика, двамата и хората мислят, че ние сме много щастливо семейство. Много щастливо семейство. Хората мислят. И хората си мислят, заради хората ли живеете, бе, нали сте се събрали да бъдете щастливи, бе, да бъдете едно. Да бъдете едно. Сега друго семейство ми казва точно обратно. Аз не мога цел ден мисля за жена ми. Жена му вика, аз през цялото време мисля за мъжа ми. Ние не можем един без друг. Аз му се обаждам пред 15 минути, как си, добре ли си, през половин час. Жено, какво става? И един друг се търсим. И най-вика интересното е, че когато тя говори нещо, преди 10-ти дена, даже по-малко, се срещнах с едно такова семейство, когато тя говори нещо, аз мисля също. Когато тя ми задава въпрос, аз съм готов с отговор. Ние сме на един дух. Защо? Защото се обичате, бе, това е любовта. Това е духа на Бога. Другият дух, аз ще командам, ти ли ще ми кажеш, е, той, това не е Божия дух. Това е духа на Сатана, на разделението. Разделя и владей. Добре, пак се отлъкна. Да се молим за християнското семейство. Ето, Светлана, Иманол от Шумен. Бизнесът им фалира и гладуват. С какво могат да се захванат да им даде Бог мъдрост и работа? Преди години я започнах бизнес. Започнах да произвеждам гъби. Плана ми беше 3000 кг да дам първата година. Гъбите заминаваха за Холандия. И аз започнах да произвеждам гъби и спрех да се моля, и спрех да чета Библията, и спрех да благовествам. И един ден сънувам сън, че върва по полето на Долно Камарци, от дясната ми страна е нива, жито, от лявата ми страна гъби. Гъби. И от небето чувам глас. Търся те да те благословя, а ти се занимаваш с гъби. А ти се занимаваш с гъби. Гъбите фалирах. Идват от кооперацията. Ще изпълниш ли плана? 2700 кг съм набрал, остават ми още 300 кг, ще изпълна плана. Бай Григор се казва, че това е, който приема гъбите. Ще изпълна плана. След два дни гъбите спряха. Не рещат, бе. До вчера имало гъби. То ден не стат. Идват специалисти от министерството, от това, тия ОКСО, не знам къде. Чудат се, какво става тия гъби, защо неща да растат? Защото Господ ти казал, няма да има гъби. И стигнах до 2900 кг и не можах да изпълна плана. И не можах да го изпълна. И тогава разбрах. И сега какво да кажем на това семейство? Каквото и работа да започнете, започвайте да се молите, да търсите Божието царство, нали? И неговата правда, и работата ви ще тръгне. И бизнесът ще тръгне. Започнете да се молите. Каквото и да работиш, Бог като те благославя, какъвто бизнес да правиш, ще ти върви. Но първо Бог и второ бизнес. Защото вашия бизнес ви е станал идол, както и на мене гъбите. Те ми станаха идол. Трябва да и те, като станеш сутрин, като чершафи, бели чершафи, и аз се радвам, не мога да ги обера. Па викам братовчеди, баща ми, роднини да берат, защото не мога да ги обереме. Такава, обаче спрех да се моля, само мисля за гъбите и те ми станаха идол. Ето гъбата, идол. Панчо вика, че дървото може да стане идол. Не само дървото, и гъбите могат да станат идол. И така това семейство, Светлана и Манол, се молим за тях, но те да почнат, да седнат, да четат словото, да се молят и нещата ще тръгнат. И какъвто и бизнес да започнат, той ще върви.
Да се помолим. Господ ще им посочи какъв да е бизнес. Ма той ще им посочи, то ще дойде човек, който да ги ето. Когато беше изцарена тази Питанка Стефанова от Кюстенил, тя почва да се моли. Не искам да се занимавам повече да продавам цигари и алкохол. Господи, моля те, намери ми работа. Помолих се, отидах на работа, мина работния ден, прибирам се. Дома вика у нас дошъл един приятел на мъжа ми. И той разказва, от реституцията ми връщат вика един магазин. И съм решил да продавам, да се занимавам с продажба на обувки. Но ми трябват две жени. И тя ви, аз съм едната. Виждате ли как ги нарежда го? Аз съм едната, готов. Да се помолим за Веселка Григорова от Дружба, болна от 2 месеца с неясна диагноза, съмнение за рак на кожата и немощна. Тя е вдовица, сама е и е вярваща в Исуса Христа. Да се помолим за още една Веселка в Младост, която е болна от рак. Тя беше представена в събота и я представи Весела, нали? И тя не е Веселка, а е Весела. Е болна от рак. Ние с нощи ходихме при нея, но искам тук сега да ви обърна внимание за това, защото не си давате сметка какво става, когато ние отиваме в един дом да се помолиме за болен от рак и този дом на вратата ни казва, не може да влезете да се моли. Знаете ли какво става? Човекът умира. Защото не нас. Исус казва, който вас не приема, мене не приема. Обажда се, отчека ми се обади. Вие не чухте ли по телевизията казаха за обща помощ? В Дървеница едно момиче умира на 18 години, болно от рак. Идете да се помолите, отчека ми се обади. Ние отиваме на вратата с брат Димчо. Звъниме, излиза майката с едно котренце и казвам, идваме на, отзоваваме се на този зов за помощ. Ние сме християни, ние сме свидетели на изцелени, на хора болни от рак, от тумори, от други неща. Може и да се помолим за дъщеря ви? Не, не може. Аз мисля, че вие сте лекари. Лекарите няма да могат да помогнат на дъщерята. Госпожо, отворете си вратата да влезне Исус и да изцери дъщеря. Да. Не мога да ви имам доверие. Не може. Излизаме и ние се обадихме от Чехия. Момичето почина. Момичето почина. Няма да стане. Защо се стане сега Ивана? Няма да стане. Да дойдат, отиваме в брат Цецо. 100 пъти ще го повтарам. Това не... Не може да си помисля, че хората може да го направят. Но това е комунистическият дух. Да. Директора на геоложки минни проучвания. Детето му умира на 21 година. Момиче. Имаш ли Библия? Имам. Ето я в библиотека. Искаш ли да повярваш дъщеря ти да оздравее? Не, не искам. Майката стои до детето. Искаш ли да повярваш дъщеря ти да оздравее? Не, не искам. А тя се мета е така на И аз имах твърда уверена, че това, което ще й кажа, Бог ще го изпълни. И казвам, сега ще се помоля на моя Бог и болките ще спрат, за да можем да поговорим и да видиш, че Той може да те изцели. И се помоли, каза, Господи, запрети на демона на рака да я измъчва, за да може да поговорим. И те, болките изчезнах. Видя ли? Видях. Искаш ли да повярваш да ти цели Господ? Не, не искам. Не искам. Изгледнах се. То това е знак за следващото време, защото после, като застанат в Божия съд, ще трябва да отговарят. Трябва да отговарят. Защо не поиска? Какво? А ти защо не поиска детето ти да бъде изцелено? Защо? Защото партията е над Христос. И тая партия, той е, духът на партията е в него, духът на комунизъм и той не му дава. И затова няма смисъл да се молиме за Ивана. Ще стане още по-лошо.
Защото аз ви казвам, че ние сме свидетели, а Количев го повтаря, брат Количев, за един имаше в СДС-то имаше двама братя, които беха нещо там в ръководство. И единия се разболя от рак. И донесеха една дрека. И казаха, нали, вие сте се молили за един болен от рак на една дрека, на рак, и той оздравял. Йорданов, тежко. И тогава ние му казвам, ние ще се помолим за тая дреха, но ако брат ти не вярва и каже не вярвам, брат ти ще умре. Защо? Защото тая дреха я придружава ангел Господен. Святия Дух върви с тази дреха. И когато тази дреха бъде доведена и сложена там на брат ти, и той каже аз не вярвам, няма да бъде изцелен. Ако той вярва, ще бъде изцелен. Ема той не вярва. Ама по-добре не му носи тая дреха. Не, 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 помолете се. И ние се помолихме, занесли дрехата и брат му умре. Ето това е. Разбирате ли? И затова тая жена няма смисъл да се молим. Защото Господ ще прати ангела си при нея и тя ще каже, ами аз вярвам на тия... Самурай. Самурай. И самурайте да те изцелят. Няма да стане. Няма да стане. Няма смисъл да се молим за такива хора. И аз затова ви казвам, моя, нали, Георги, кумшията, Гошо, искаш ли да... жена му вика, моля ти се на една дреха да се помоли за Георги, болен от рак на белия дроб. Отивам аз при носа му дрехата. Жоро, молихме се за теб, моето момче, ако повярваш, Господ ще ти изцели. Той казах му, нали, че направим един мирен дух, ще се това, ще се отречеш. Ти си човек, съгрешавал си, аз съм съгрешавал. И той ви изслуша ме много внимателно, накрая много ме уважаваш. Пешо, здравей, Пешо, здравей, Пешо. Не вярвам, бе, вече. Аз не вярвам в никакъв Господ. Викам, няма смисъл да му слагам. Ама моля ти си жена му. Ама няма смисъл. Ама нема... той не иска. Той не иска. Това е проблем, е по-проблем. И след 5 дена Георги умре. На първия етаж живееш. Жена му, ама... Брат Петър, да направим, ама той не иска. Не иска. Господ като не иска, има свободна воля. И да се изправим тогава. Ако има някой друг да... Бойка. Коя Ваня? Ами... Дето я гледа. А, дето я гледаш. Тя иска ли да се молим? Ами, не се ми ето, ти си продължаваш с тия номера. Нема да се молим за Лена ти, Ваня. Ще я попиташ, защото Лена ти, Ваня, като се молим, е мое да умре. Ще отиде ангела там и тя като похули Бога и каже, не признавам никаква вяра. За мен е вярата е партията. Е, аз съм свидетел. Момиче, кой цари Господ от глупост. От глупост. Единственото в целия свят. И майка му каза, не се отричам от партията и детето умре. Петре, да. На хора, които съм благовест. На кой? На хора. Един, два. Може да се моли Господ да подее със сърцето им да не отида в ада. И не може. Не знам. Вижте, ние не можем да не отиде в ада, ако ме питаш мене, аз съм съгласен с Краси Яначко. Нито един българин в ада. Ама това е лъжа. Това може да бъде само пожелание, а не... Ама това е само пожелание, то няма да стане. Както Господ иска всички болни от рак в България да бъдат изцелени. Има информация сега, скоро излезна, че а болните от рак в България са 295 хиляди. Но докато те са ги броили, са се разболели най-малко още 5. Така че 300 хилядна армия има в България хора болни от рак. И аз казвам, Господи, изцели ги от рак. Еми, няма да стане.
всяка година се заразява 3000 души. 3000. За една година 3000. Значи са 300 000. Представете си 300 000 на армия в България болни от рак. И сега Господ предлага мирен договор на грешника с небето. И ние го видяхме в Димитровград. Виждаме го тук. Видяхме го тук с краси. Обаче народа не иска. Какъв мирен договор? Глупости и така нататък. И пастирите казва, какъв мирен договор? Имаме си Библия. Махай се от тук с това мирен договор. Няма да стане. Антонио нещо иска. За Елия. Елия продължава на температура ли? Една битва, 36, 9, 37. Е, точно така е. Е, така е. Господ да се измени. Господи, ето ние искаме от Тебе, тия наши сънародници, тази армия от 300 000 болни от рак, да се покаят, да дойдат. Ето Ти даваш шанс, мирен договор, да се помирят с Бога, да простат на братята и сестрите си и да живеят. Нали това искам, казваш Господи в Словото Си, да живеете. Нали това искам, доме Израиле. Не искам да умирате, искам да живеят. Но хората виждат, Господи, че не искат да повярват. Ние те молиме за тези. Както казва брат Христос, за хора, на които сме благовествани, Ти да подействаш чрез огъня, силата и действието на Святия Дух, чрез откровения, чрез сънища, чрез обстоятелства, чрез чудеса. Тези хора, които са чули Божието Слово, да го приемат в сърцата си и то да покълне, да поникне и да даде плод за вечен живот. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Господи, ние те молим за всички наши брати и сестри, за които сме се молили, особено болните от рак. Молиме Те да ги изцериш всички ония, които приеха мирния договор, които се покаяха, които простиха на братята и на сестрите си. Молиме Те, Господи, да ги изцериш и да се прославя името Ти. Молиме Те, Господи, не знам какъв е този сън с този плакат с цветя. Не знам и кой е този брат, но те моля да го употребяваш на Божията нива и да разнася благоуханието на Святия Дух. Господи, помилвай, молиме Те, сестра Русица, и съвършено и царение на ръката й. След раздвижването да няма никакво увреждане. Амин. Молиме Те, Господи, за сестра Веселка Григорова от дружба, болна от 2 месеца с неясна прогноза, съмнение за рак. Моля Те, Господи, да й помогнеш да приеме мирния договор, да се покая, да изповяда греховете си и да бъде изцерена за прослава на името Ти. Молиме Те и за Весела от квартал Младо Сено. Господи, ето, нейният син ни затвори вратата, но тя иска да се молиме за нея. Затова те молим, Господи, не слушай сина й, но послушай църквата си и се докосни до Весела от Младост. Амин. И изцери, изтопи рака на гърдата й, карцинома на гърдата й, да няма разсейки. Ако има разсейки, и тя ги изтопи, и тая жена. Да бъде изцелена, а сина и да се свести и да се опомни. Молиме Те също за Светлана и Манол от Шумен. Техният бизнес е фалирал и те гладуват, Господи, а Ти не искаш Твоя народ да гладува. Затова Те молиме да ги върнеш при себе си, да им дадеш дух на покаяние, дух молитвен, дух на глад и жажда за Божието Слово. И каквото и да се захванат, да бъдат благословени, труда им да бъде благословен, делото на ръцете им да бъдат благословени. Ние те молиме сега за всеки един от нас. Помилвай ни, прости греховете ни. Съжаляваме, Господи. Съжаляваме, че не сме живяли в мир, че сме спорили и сме се карали. Съжаляваме, че не сме обичали с цялата си душа. Не сме обичали нашият Бог Отец.
нашия Господ Исус Христос и Святия Дух. Но е имало, от понякога сме издигали разни идоли около себе си и сме ги поставили по-високо. Прости ни, Господи! Амин. Сега издигаме нашия Господ Исус Христос над всичко и над всички. Амин. И Негова да бъде славата. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Слава Те! Прости ни, Господи, че не сме търсили винаги мир с братята и сестрите. Да. Помогни ни сега. От сърце прощаваме на всички човеци, малки и големи, които са ни оскърбявали, които са ни наранявали, които са ни ограбвали, които са съгрешавали или са ни унижавали срещу нас. От сърце им прощаваме и те молиме и ти да им простиш. Слава да бъде на името ти, алилуя. И те молиме сега. Душе на истината, святи душе, мини от глава на глава и от сърце на сърце и изпълни ни с силата си. Амин. Ето ти казваш, Исусе, да чакаме сила отгоре и ние чакаме. И сега те молиме да получиме тази сила. Изпълни ни с силата си отгоре. Амин. Изпълни ни, душе святи, с силата си. Алилуя! Изпълвай ни с силата си, Господи! И моля те, изцерявай всяка болка и всяка немор. Изцерявай раци, тумори. Изцерявай и стопявай. Амин. Господи, мастни образования, изцерявай бъбреци, изцерявай генетали, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бели дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай сърца, изцерявай кости и стави, изцерявай кожни заболявания. Господи, изцерявай и психични, и душевни заболявания. Да, Господи. Молиме те, Господи, за домовете на християните, които не са в мир, да се помират. Амин. И Твоята любов да ги свърже. Амин. И да живеят в мир и радост. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаваме и сега Те молиме, Господи, и за Ваня. От Добрич, съвършено изцерение на панкреаса, червата, черния дроб, дебели черва, да няма нито една клетка тумърна да изчезнат и тя да бъде съвършено изцерена за Твоя слава. Сила й дай да отсича и да отрича съветите на роднините си да се занимава с други лечения, които няма да им принесат полза. Молиме те, Господи, да помилва всички Твои люди. Молиме Те за нашите роднини, родственици, за нашите съседи, за нашите приятели, за нашите врагове. Помилва и води народа ни към спасение. Молиме Те за нашите управници. Господи, бавно, но сигурно ние виждаме и по телевизиите, че докато другите години се говореше и се поздравяваха само с честита Коледа и честит Дядо Мраз и не знам кой си, сега се поздравява честито Рождество Христово. И управниците се поздравяват с честито Рождество Христово. И нека това Рождество Христово да бъде честито за България, амин. Да бъде честито за управниците, амин. Да бъде честито за болните, амин. Да бъде за благословение на децата на България. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме Ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Ето вчера мисля, че пак е загинал някакъв българин. Да. Ние Те молиме да ги пазиш и да им помагаш където и да са, но Те молиме да ги пазиш и от греха, Господи. Амин. Да ги пазиш от изкушенията и съблазните. И да ги пазиш от всякакво зло. Амин. И да ги благославяш там, където са. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Да се молиме, като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата,
да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците, следва нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духът Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, и в Боящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за Елия, изцери от Твоя грип, грипните бактерии да измрати да изчезнат от тялото й, и тя да бъде жива и здрава и да дойде между нас. Молиме Те за брат Антоанет в Германия. Пази го, помагай му и цери го, разреши проблемите му. Молиме Те и за другите брата и сестри, особено за сестра Нина, която много е отслабнала. Помилвай я, Господи, и цери от Твоя демон на диабета. Спаси душата и цери тялото. Благодариме Ти. Амин. Амин. Когато призоваваш Светия Дух да не изпълне, чувстваше се благода, топлина, топли тъпки за цялото тялото. Весела е беше дружба. Весела ли беше? Весела. Какво ти кажа сега? На времето и сега, покрай аз не съм видял в Долна Камарница да има изо, какви ръкви правят чешма. Чешма просто с една тръба слава. И от тръба трябва да тече вода и там, да имаш и пиеш. Те така чешма видях, но от тръбата не можах да видя дали тече, като че ли малко течеше, ама не видях добре как тече. По-първо, по жената, да. Пие от живата вода, за да бъде здрав. По Божието Слово. Който е жаден, да дойде и да пие. Когато каза Господи, издигаме името ми, вижте така каза, издигаме името ми, на всяко Бога издигаме. И ми пак ми идва непрекъснато от тук, от Божие помигане, ако не плаче. В псалмите на 3-4-5 псалми говоря. Славете Господа, защото е благ и милостта му прави добре. Славете Господа, защото е благ. За весела, която е болна от рак и сина, и който
не те е пуснал весело. Весело, и сина, и който не те е пуснал, за него виждам сиво, улично куче. Тук се моли да прошка на прегрешенията ни и че ние прощаваме на всички, които са се грешавали против нас. Виждам, грее силно слънце. Ще ходим в светлина, ако прощаваме на всички, всичко. На всички, всичко. Да бъдем в мир с близките си, обаче виждам двама дуелиращи се войници. С шлемове, с щитове, но се дуелират с мечовете. Все още продължава войната. Трябва да спре войната. Трябва да спре войната. Какво става с това дуелиране? Фехтовачите искат да станат шампиони. Един иска да надделее на другия. И за символа на вярата, като се молихме, виждам един парен локомотив, върви с бърза скорост. Продължавайте с символа на вярата, но да ви бъде. Бог да ви благослови. Значи сега за весело друго виждам един човек, който прилича на брат Христо. Лявата ръка държи една камбанка и звъни с нея. Приличаше на брат Христо. Не знам какво означава. Може би брат Христо се моли за нея или... Но държеше една камбанка и звъни с нея. Еми да, може би трябва да отиде да я покани на църква. Не знам кой е състоянието. Камбанката бие на църква, лапа на църква. За другата весела от младост виждам едно такова тъмно червено петно. И аз не мога да го определя точно. И от това петно един камък излезе и цъмбурна там в някаква дълбока вода. Като, то не е точно петно, ми нещо като рана, като нещо разбираш, като рана такава. Голема рана. Ама голема рана е така. Еми тя има буца на гърдата. Еми оттам излезна. Да се изгърти и да падне. Оттам излезна, от като рана нещо беше. Нещо. Един камък е такъв и гледам аз и оп. И цъмбурна в някаква вода, дълбока вода, потана. Дай Боже да си го правили, как ще да си не... След това за... За той жена, дето... Ивана, да не е дето? Не Ивана, не е Ивана, а Ваня. За Ваня, дето е от Добрич. Виждам една черна птица лети. Оп! И като че ли нещо носеше брат Петре, ма нещо много дребно, много маничко, черничко и го изпусна. Пусна го и кацна на нещо като дърво. И аз викам, бе, каква е тази птица? Гледам я, черна птица прилича на врана, ама не точно. И това е моето мнение, нали? Не казвам, че Бог ми е казал, но мисля, че това е некоя мисъл там, черна я работи нещо. Неква мисъл, нещо. Ами, тази жена, нали, аз не знам казах ли ми собата. След като се молихме в собата, и тя си заминава и отива в. Те роднините, сестра и там, не знам кои, я подбира да отиде на преглед, нали, във Варна. Тя отива във Варна, преглеждат и казват, че на черния дроб няма нищо, всичко е черно. Обаче някакви петна имало на панкреаса и тогава ги предлагат химиотерапия. Тя обаче чува глас.
ако се съгласи с химиотерапията, ще умреш. И тя отказа. Обаче родините я настъпват да се съгласи. И сестра и дето я доведе. Съгласи се, бе, те докторите по-разбират, бе. Съгласи се. Обаче баща е казал, оставете на мира, бе. И те остави на мира. Обаче... Ма тя е ходила на операция. Моля? Нали тя е ходила на операция и са и оперирали панкреас? Той е опериран. Но сега иска да я сложи на химиотерапия. И тя казва, отказва. Да. И сега. Обаче тя отказва, нали? А всичките роднини я карат съгласи се. И тя чува. Ако се съгласиш на химиотерапия, ще умреш. И затова е твърде и казва, няма да се. И тогава професора, там който е хирурга, и дава някаква машинка. Казва, тая машинка ще я слагаш един електрод някакъв във водата и ще пиеш от тая вода и тая вода ще ти очисти организъм от токсините и ти ще оздравееш. И сега ме пита, викам, аз не знам кога е тая машинка с електроди, но брат Христо обясни, че има такава, нали, за пречистване на водата, сигурно сте чували за жива вода и за мъртва вода. Жива вода. Това е специално за електрохимия, не говорите, брат, да това е. За електрохимия прочистване, няма такива мъртви, живи и така нататък. Има такива, сега ти казвам пък какво говорят. Има, някои слагат електроди и казват, от едната страна на катиона отива мъртвата вода. А на аниона или обратно е? Това е смесец. На аниона отива тия... Ионизирани води, нали, да. Киселините са на катиона, другите са на... И като те са две, два съда с някаква мрежа. Вестиха ви, че това е с някаква мрежа, през тая мрежа водата не може да минава. Но минава тия анионите и катионите и се събират и тая, която е от едната страна на минуса, нали, е мъртва вода и тя се употребява за рани. За рани бързо лекуващи се рани. А другата е жива вода и се пие за изцеление на болни от рак. Да, е, нали, за оздравение към болности. И аз си казах, твърдия тая машинка и тая машинка трувала не знам колко, някой ми каза 70 лева или колко трува. Повече. Ама сега той е професор, си продава машинките и си гушка по 70 лева на всеки болен и ще го здравели от рак. И аз си казвам, сестро, рака е демон. Ако ти прослабиш Бога, че ти е изцерила тая машинка, демона се връща. Прослабяш, ако ти не прославиш Бога, прославяш Бога, на никакви машинки няма прославяш. Няма прославяш хора, човеци, Петър Велев, той е Бог ме изцери. И пред докторите говори само това. И няма да се плашиш. Защото Господ ще, ако се съгласиш на химиотерапия, заминава. Бог ти е казал. И така, няма да се съгласява. Тя отишла на другия ден. Тя не можеше да яде, когато е дошла тук на Волена Ливада. Сега яде спокойно, всичко яде, чувства се добре, отишла на църква, даже в православната църква, разказала на свещеника, той е дал и причастие и викам, само там, държ се в църквата и не се занимаваш тия машинки и с тия глупости. Ако искаш да живееш, ако искаш да живееш. Аз по този повод искам да кажа за всички и вече много пъти говорим за тия неща. След божествено изцеление никой с нищо друго да не иска да подобри божественото изцеление. Да. Извинявайте, ама просто това е безумие. Сега ние говорихме за този ден, когато в събота в честеднил. Ама брат Петър е по телефон. Ама нали Бог може да го употреби и него? Абе, няма да го употреби. Защо? Защото Бог няма да стане съучастник на една лъжа. Да. Няма да стане. Аз съм свидетел на сестри, които идват, дъщеря е болна. И вика, брат Петре,
аз давам тая билка на моята дъщеря и се моля Бог да я цели с тая билка. И аз си казвам, няма да стане. Ама защо ти не вярваш, че Бог може да я цели? Няма да я цели. Ти свързваш името на Бога с една лъжа. Той ще я изцели, нали? Ти ще разпространиш една лъжа, че твоята дъщеря е царена чрез тая билка. И маса народ ще бъде излъган и ще тръгне да пие тая билка да бъде царена от рак. Няма да бъде царена. Ама Бог може. Ама Бог може. И тя си продължи да си дава билка на дъщеря си и дъщеря умре. Няма да стане така, разберете го. Бог няма да свърже името си с лъжа. Никаква лъжа. И особено както брат Тодор каза, човек е царен божествено от Бога и след това ще помага на Господ. Какво ще му помага? Какво ще му помага? Ама нали билките и царят? Билките и царяват. Ние не сме против билките, защото пише дадено е лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Много добре знаеш, че билката лайка, когато имаш проблеми, ако направиш гаргара тук, ще ти помогне. Дали? Ели друга билка, какво беше Кантарион. Кантарион се го употребявали на времето във войната за превързване на рани. Употребяват го, използвано е, пробано е. Обаче, ние не ги отхвърляме, но и царен от рак, и сега ще пия кантарион и Господ ще ме изцери. Няма да ти извинявай. И брат Петър, аз мисля, че за тази жена хубаво да се помолим, Бог да й опази ума. Да не й дойде така мисъл и тя да се фане за нещо. Да, да й пусне една мука на нея, и тя да почне да мисли, абе аз трябва да идя на химиотерапия, абе аз трябва да отида. Като Мирослав? Като Мирослав, ето му муката и той. Сега, може би и аз съм грешил, може Господ да не знае мъдро. За тая Боргия не трябваше да му каза, че пробият моя крак. Трябваше да му каза, виждам една Боргия, един десен крак и не трябва да се съгласява. И той се съгласи и той излезна само по-бива по същия начин. Но той се съгласи след като духа почна да го мачка, че е осъден. Че е осъден. Че ще умре и че трябва да се съгласи и че трябва да видят да вземат биопсия и вземаха биопсия и се види, че Господ му е изцелил крака, обаче той сега изпадна в едно такова отчаяние, ще умре, само това мисли. Постоянно говори на жена си, ти ще ожени за друг мъж, ти отгледаш децата, аз ще умра. Абе не казвай, че умре, бе, кажи. Абе кажи го, бе, не мога. Абе кажи, бе, ще живея и ще разказвам телата Господни. Абе толкова ли е трудно, бе? Не го вярвам. Не го вярвам. Това за това. Това говори без да има всъщност данни за това, че е болен от такава смъртност. Данните са от този глас. След като не го смачка физически и телесно и с болест, почна духовно да му работи. Той чак след месеци, не знам си колко време, след като има жена си, за пример, и беше изцелена от тая бучка, смачка го, че е осъден, не за болестта, съвсем друго, съвсем друго, че е грешник и че е осъден. И вече след това смачкване той почна да се предава и в другото отношение. Това става. Е, верно, не ще да води битката, не ще да се бори. И сега по-рано ми се обаждаше, аз му казах, Мирославе, в момента, когато се моля за тебе, усещам помазание. Бог те обича, иска да те изцели. Аз съм свидетел, когато някой човек е отхвърлен, аз не мога да се моля. Да, за има случай, когато ме, аз се ината. Господ ми дава, не мога да му кажа името. Но аз се ината да го кажа и като се ината ме задави тук за гърлото и аз не мога да говоря. А за тебе има помазание, аз се моля, повярвай бе човек. Не, аз съм отхвърлен, Бог ме отхвърлил, а бе не те е отхвърлил бе.
Но това е духовна война. Дал съм му псалми да чете. Специално са подбрани такива насърчителни псалми. 20 брой съм му сложил. Единият от тях е даже за сън. Той е даден, където Господ казва и на своя възлюбен дава сън. Да, да чете. И той, ама не съм добре. Не съм добре, не мога да чета. Еми, брат Петър, ако искаш да се помолим за тази жена, айде да кажем още едно видение, ако искаш да се помолим за тази жена. И да... защото стана 10 часа. Така, и за Антуанет. Антуанет, виждам две ръце и купчето на Рубик. Не е точно също, но някакво купче и го реди. Трак, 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 трак. Занимава се с празни работи. Играе си. Игра. Да. Играе си нещо. Играе си. Играе си. Играе си, може би. Нали? Не знам. Той беше казал, колко знам, нали, че там имало неко момиче, че се жени, оженили се, какво стана това момиче? Неко момиче имал, щел да се ожени, ама така да не се ожени, да се пърли за непознато, да си дойде тук в България, да се намери вярващо момиче, като иска да се ожени. Сега, да не си играе с огъня. Свети, чуваш ли? Тая, нали, имаш там една циганка, не знам какво стана. Още ли дружи с тази циган? Не, те отдавна... отдавна са разбрали, че не трябва. И тя вика, че и тя е разбрала, пък кой е разбрала, не знам. Но нещо си играе с огъня. Да, не, играе, занимава се с работи, които не трябва да се занимава. А Бог му дава видения, като на него. Ясни видения му дава. И работата му е в църквата. И той като мене, аз се занимавам с гъби, той се занимава с коли, там е и нещо друго. Като те е призвал Господ, а другите работи ще си върват нормално. Господ се грижи. Ето, не съм останал гладен и жаден. Добре, кажи. Искам да благодаря на Бога и на вас, братя, за ти за молитвите, за това изследване, което беше направено. Всичко е вред. Добре. Да, и сега имам дадена терапия, която трябва да продължа. Това е, да, само за подпомагане функцията на червата. Няма нищо опасно. Слава на Бога. Слава на Бога. Да се помолим за Ваня. Ваня, за Краси, за освобождение. За Краси. За освобождение. За освобождение. Краси, аз го казах, не знам дали ти го казаха. Бехме в Перник. Да се молим за една жена, която са й отрезали крака от диабет и я боли другия крак, пръстите е боли. И ние се молихме за нея, имаше големо помазание. Тази жена, много симпатична жена, даже ни насърчи нас. С един крак болна, обаче с такава вяра, такова пование в Бога. Тия хора е такива, като ги видиш, къде сме ние. Обаче след малко дойде дъщеря й с патери. Бехме с Димчо. И Димчо казва, имате наследствен, гони ви някакво наследствено проклятие, на тебе ти режат крака, ти си чупиш крака, нали същия крак, десния крак, който отреза на майки, тя си чупи същия крак. Има някакво проклятие, дай сега да се молиме за освобождение. Молихме се за освобождение от наследствени проклятия и тогава тя дъщеря й каза, искам да ви кажа едно свидетелство. Моята дъщеря, т.е. внучката на бабата, също пада и става нещо с десния крак. И тя е бременна. И тя едва не може да изпада в кома, не може да роди. И много, все пак детето се ражда, внучето му. Детето се ражда. И църквата се моли. Те ходят в 50-ната църква в Перник. И по едно време, аз вика през цялото време пуша, нали? Хода на църква,
чакам да по-бързо да мине това часовете и бегам веднага дома и пала цигари. Един ден, както бегах дома и се прегах в църкви, у дома и запалих цигарата и изведнъж чувам един ясен мъжки глас. И ми казва: обичаш ли ме? Да, Господи. Ти вярваш ли, че аз спасих дъщерята? Да, Господи. А сега ще направиш ли нещо за мен? Да, Господи. Скъса и хвърли цигарите. Не мога, Господи. Щом не можеш, аз си отивам. Аз си отивам, дъщерята ще умре. И тогава, вика, ме пана някакъв ужас, нещо стана с мене. Пана цигарите, намрази ги, толкова ги намрази, накъса ги, хвърли ги и в този момент, от този момент не ми се пуши. От този момент не ми се пуши. Значи, от този случай ти казвам, че Господ иска от тебе да направиш нещо за Него. За Него. А всъщност за себе си. А то всъщност за Него. За себе си. Заради Него. Сега, виж какво е направил Господ за тебе. В другия случай съм ви го казал. Димитър, работеше в телевизията. Викаме, отиваме с това Христо Петров. Какво бе, Димитър? Абе, вика, сънувах Исус Христос. Какво ти казва Исус Христос? Димитър, обичаш ли? Да, Господ. Ще направиш ли нещо? Да, Господ. Бутилката уиски и свърли от хладилник. Не мога, Господ. Не мога. И той каза, Господи, може ли Петър Валев да дойде да чупи бутилката? Да, вика, може. Може да дойде. И аз отивам и една толкова голема квадратна бутилка, уиски, леко такова розово ли, какво е. Чупихме, а там фърлихме в това контейнера, обаче го питам. Димитре, Исус е направил за тебе, знаеш какво? Страдал е на Голгота, били са го с камшици, унижавали са го, пръли са го за тебе, Димитре, и умрял на Голгота. А ти не можеш да удариш една бутилка и да я чу. Ама не мога, бе, разбираш ли, бе, не мога. Не мога. Ама заради Него, бе, заради Господ, бе. И затова Господ каза, направи го това заради мен. Краси, направи го, моля ти се, заради Исус. Моля ти се, направи го заради Исус. Скъси ги тия цигара, бе. Намрази ги, махни ги. Но ние ще гоним това, бе. Хайде да се молим. А и за тази жена, Ваня, да не и прати дявола някоя муха там. Господи, молиме те за сестра Красимира, дай сила на тоя демон на никотина, който я е вързал. И алкохола. Душе на алкохола, душе на никотина. В името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото на Красимира. Напусни! Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай. Не увреждай друга душа. Душе на никотина, на алкохола, началник на никотина и алкохола, в името на Исус, ти, който си поробил тази Божия дъщеря Красимира, сега ти заповядвам да се махаш от нея. Напусни тялото й. Освободи я. След, в името на Исус напускай. Освободи сърцето й, паметта й, волята й. Освободи ума й, разсъдъка й. Освободи я. Отиви там, където Бог те определил място. Заменяме те с дух на сила, любов, власт от Бога. Покори се на името на Исус, душе болестни, зъл и нечист. Освободи я в името на Исус. Амин. Значи една дебела верига, като корабна верига и накрая една кука има. Кука. Кука, която може да дига товари, тежки товари. Надяваме се, че Господ я потроши. Господи, молиме те за Ваня от Добрич, да я опазиш лукавия, да не им кара в главата така муха да отиде на химиотерапия. Да се не оплаши да свидетелства за тебе. Молиме те да защитиш Ваня, Господи, от роднините й, от сестра й, от най-близките й, които й дават нечестиви съвети,
да прибавя нещо към Божественото изцеление. Молиме те, Господи, да я държиш близко, здраво до себе си. Слава да бъде на името ти. Смамри нените, той е нечестив дух, който действа чрез роднините и да я разколебава. Укрепи вярата й, утвърди я във вярата. А този гарван ли е плит, птица ли е, каква е черна, в името на Исус да се махне от живота й. Амин. И да дойде гълъба, святия дух в живота й, да й говори с власт и сила, изпълни я с силата си, Душе Святи, и разпръсни всички тъмни облаци и врагове около нея. Смамри враговете, опази от доктори, професори и академици, които ще започнат да хитруват и да се опитват да принесат, да вземат славата ти, Господи. Не допускай, за да не загуби царението си. Смили се над нея. Слава да бъде ни мил. Благодариме ти, благослови баща и да я подкрепя. Дай му на него власт и сила да им заповеда народните да се махнат от нея. В името на Исус. Амин. Значи виждам един диригент със палка. Еми диригента да бъде Исус в живота и дай Боже. Само да споменем, че днешния ден е явлението на Святия Троичен Бог. Да. А, има нещо за... За Красимира. За Красимира, слушай. Една жена, много прилича на Бойка, и се пързава с едни ски плади и сняг. Приличаше на Бойка и се пързава. Да. Едни ски качива се и пил, ана съм, ана там, ана лево, ана десно. Добре. Кажи, Бой. Може ли да се помолите и за мене? Добре. Защото съм именица. Какво е това? Тя заради именния ден, именица. Ама Бойките на Бого, Бого явление. Господи, молиме те за Бойка, укрепи здравето й, да е честито името, честит да й бъде именния ден. Господи, моля те да я пазиш, да й помагаш, бъди с нея винаги навсякъде. Дай съвършено здраве, да не се лучка насам натам, но да държи Словото Божие, да чете Божието Слово, да уповава на Тебе, да търси църквата, да търси общение с християни. Молиме те, Господи, благослови я с здраве, с сили, да бъде благословена през новата година и с нова работа. Амин.